пушиш ханер. Готово. Мисля, че има звук, има музичка даже, реге. Тра-ла-ла. Затова хубаво есенно време си имаме и регенци. Така. Ти от колко час си тук в студиото? Час и половина. Ама хвана ли те, бе? Сняг не е валял. Сняг мен не валял, като идва. Сега наистина е ужасно. Мен е хвана дъжд. Е, защо да е ужасно? Зимата трябва да вали сняг. Айде, стига вече. Тихо. Там мърлива история на вън. Така. Добра вечер, Христо. Има звук, има музика, вероятно е всичко това. Има картинка. Имаме водещ. Имаме си... Да го приемем като водещ и какво гост. Си? Ние сме си едно седнали тук и си говорим и просто има още много хора на нашата маса. Скоро ще си хапнем и пица. Така си го възприеми. Като една голяма маса, на където си говорим, защото имаш да ни кажеш нещо много важно. Ние сме неглеже. И някой казва, добре, а това, а това, а това. И общото това е. Така си го премисли, че не е нищо различно от една неспокоен разговор на една огромна маса. В замък. Геос. В моя замък. Така. Кинострим. Доминус. А защо не сложим на Доминус това? Как не го сложим? Абе, Данчо. Какво трябва да сложим? Еми, носи едно такова напомнящо, че има... Че има... Има код за 30% отстъпка от пица Доминус. От 20 до 23. Трябва много да те обичат. Имаме чудесно партньорство с Доминус, наистина. И ти ги обичаш. Много, това ми е едно от любимите партньорства с фирми. Така че, да, абсолютно. А не се ли каза по-правно, това ми е една от любимите пици? Това ми е едно от любимите партньорства. А, добре. Харесвам пицата на Доминус, но партньорството е велико наистина. Повече харесваш, много добре. Много ми харесва, защото супер, сем по се разбираме. Много ме кефи изцяло. Ще минем през коментарите, след това ще кажеш коя си, ще говорим за филма, ще пуснем трейлърче, ще кажем още някакви думи около филма, ако имаш да кажеш нещо. Винаги имам. Например, защо на английски. Чао! Чао, чао! Чао си! Да всичко добро! Всичко добро! Това беше късна среща. Така, добър вечер на цялата компания, Георги. И картини има, да, факт. Добра вечер и на Алекс. Скито да не си напълнял. Напълнял съм, трябва да... Лека по лека. Всичко ще се оправи един ден. Добър вечер, Веселин. Спокойствие, релакс. Евгений, добър вечер от дъждовна Варна. И там ли вали дъжд? Явно. Явно, да. Как е Данчо? Супер. Ето. Добро утро, поздрави на всички и специални за Алекс. Между другото, днес... Ставам на 27. Да няма да си жив и здрав и честит рожден ден. Благодарим. За какво ще си говорим? Виви ще си говорим за нейния филм Майка. И след това изобщо за кино. Така. Представи си, чакай да махнем музичката и без това това пъченце свърши. И така да си... Или пък да си има много тих фон музичка. Що пък не? Що пък не? Що пък не? Добре. Добре. Кой си ти? Верно ли, така ли го правиш с всички? Да. Боже, добре. Еми да, как би искала да... Хората, какво би искала да знаят за тебе? С какво се занимаваш? Какво обичаш да правиш? Това е доста дълга тема, но да. Казвам се Зорница София и съм режисьорът на филма Майка. Също така съм и сценарист и продуцент на филма. Това обичам също така да правя, освен че го правя като професия. Кин. Обожавам го даже. Мисля, че е доста... кажи една дума. Вълнуващ. Не, по-интересна дума. Седактив. Какво е това? Просто много е готино. Просто е много готино. И независимо, че в повечето случаи скоро имаше някаква такава смешка, нали, защо обичам да работя в киното. Не си спомням 8-те точки, но беше от рода на обичам да не спя, обичам да, като да ми звъни телефона по 600 часа в денонощието. По 600 пъти в денонощието.
Да. И аз ще те слушам, защото ти ми направи забележка за това, че правя грешки. Сега аз ще ти го върна тъпкано. Добре, ти си отмъстителен, разбирам. Много. Айде, ако пак ми пипнеш водата, ще те нашамаросам. Подрежда ти къщичката. Подрежда ми къщичката. Браво, Алекс. Така. Така. Извинявай, че те прекъсна, Алекс. Защо втора камера? Защото това е TikTok. За всеки случай пускаме много лайфове на много места. TikTok. Да, лайф от всякъде. Нищо не разбирам от TikTok. Няма значение, и аз. Добре, появи се нещо. Добре, че той да разбира. Така. спокойно аз влезнах в кадър. Да. Наместих си стола, всичко окей ли, Алекс? Колеги, имаме го. Добре. Така, филма Майка излиза в кината в цялата страна. На 13 януари в петък, заповядайте. Това за четвъртък няма да го споменам. Що път да не го споменам? Къде се излъчва? Синема Сити. Така ли? В четвъртък. Всички Синема Сити, да не е малко. Това сега тук ще се върх. Или още четвъртък. Не сме ли програмата на четвъртък също петък? Да, но Синема Сити дават предпремиерен ден. Разбираш, имаме партньорство с тях, защото и сега се върнахме от турне. Само не ми пипай стола. Така ли, имаш ли такова? Имаш ли си? Ако не пипай стола, ще те наричам Зори. Не, аз обаче мога, ако не ти пипам, ако не ти пипам стола, мога да почуквам. Това по-приятно ли ти е? Да те потрам. Да. Добре, ще те предпочитам пред това стола да ми бъде удрян. Това е някаква такава, имаш, как се казва? Този стол е не сега в психологата е много важно да пазим граници. Ти пазиш границата, но не, твоята граница не е тялото ти. Тоест мога те почукам, но стола е неприкосновен. Ева. Живеем в предметен добре свят. Не знам, това тази диагноза. Диагнозата сигурно си има специално име, но да продължавам с това, че се върнахме току-що от турне така в Варна и в Синема Сити, именно Варна, Бургас и в Пловдив и беше най-великото нещо е просто. Сега вече ние приключихме нашата работа по някакъв начин с филма. Е. Филма го оставихме на зрителите, това, което видяхме, което ни заля от тях. От пълните зали, които бяха изпродадени целите, даже не успяха всичките зрители да влезат във Варна, например. Беше толкова зареждащо яко и да. Всъщност това ти е? Кой подред филм? Ти пък сега. Ми от Марс прогноза, Воевода, четвърти, майка. Игрален. Имам два документални, ако не ги броим тях. Е четвърти, иначе шести. Шести. Имам и седем сериала. В тях броим ли ги? Не ги броим. Един спектакъл и една опера. Опера? Опера. Имам опера, с която... Стига, да, преди две години открихме сезона на Националната опера и балет. Открихме сезона. А така. Беше много специфично, различно. И може би от най... А защо опера избра? А тя ме избра. Тя ти избра. Да, лежах си аз на леглото, много тъжна. Една нова година ще бях скъсала връзки на коляното от една лавина в Алпите. И мислех, че живота ми... Кажи да, си го, че от ски. От ски, да. А не от лавината в Алпите. Не, просто не понеже... По този начин. Тихо сега. Много е нахално това. Не прекъсвай гостите си. Ти извинявай. Непрекъснато ги прекъсвам. Това ми е маниер. Така ли? Ще да ти взема пицата, ако продължиш. Добре. Така. Да знаеш, няма ти дам кода и няма ти дам пицата. Ще трябва да си я платиш цялата. Добре. Без 30%. Uh-huh. Добре. И да, и просто ми бяха много потънали гемиите, защото малко е тъжно да те боли и да си налегло. Да, и ми се обажда, точно неделя преди нова година ми се обажда мъжки глас и ми казва: госпожо Зорница София, аз искам да ви поканя да режисирате опера. Аз се казвам Майсто Карталов. Аз мисля, че някой си прави шега. Да. Как му е хрумнал, не знам, но мега яко въображение има майстор Карталов, за да покани кинорежисьор да режисира опера. Аз казах да, почти не изчаках да мине една секунда преди да кажа да. Нали, представи си ме с дигнатия крак, изобщо почти тъжна работа. И така стана. Операта ме избера ненадейно. Добре, че сега режисьор на година опера, подарък. Ми за сцена ли правих? Други, в смисъл, пеенето. Бойко Богданов, ако не се лъжа. Алекс, моля те, аз когато говоря, точно аз когато говоря, нито един от вас двамата няма да ме прекъсва. Операта е много висока топка. Това е много голям респект. Имам почти, мога да кажа, че нищо не разбирам на фона на всички други, които правят това. Но точно това ми беше интересно, че всъщност, когато не разбираш толкова от спецификата на нещо, единството ми спасение беше да се осланям на интуицията. И това беше упражнение по доверие, което за режисьор е доста олимпиада. Еми да, защото нашата професия е свързана с това, че ти трябва да имаш контрол над всичко.
А като нямаш контрол върху музика... Актьори, звук, картина, такова. А това е вселена, в която, нали, респект. А, и просто, експериментирах, направихме доста авангардни неща там. Добре, чакай сега. Чисто в музикален план, имаш ли си помощник? А, има диригент, ако наричаш помощник. Не, някой, аз съм му помощник. Значи, там режисьор е втори. Това първото трябваше да свикне, да, че всъщност да ето, каква е функцията за първ път съм втора по важност, нали, което като свикнах с тази мисъл, нали, диригент е първи, той ръководи оркестъра, музиката и начина по който пеят певците. Така, т.е. ти в музиката не пипаш нищо. Между другото, наш какво пипна? Не. Беше ми забранено нищо да не пипам в музиката, обаче го измислих. Така. Те има пет части. Докато свират му инструмент, аз нямам право нищо да кажа. Но докато не свират в дупката, в паузата, дупката, кой идиот може дупката, да нарича паузата на дупката? Не, паузата. Дупката. В паузата... От тук нататък. Не искам никога да го чуя това. Професор Карталов, майстор Карталов, не искам никога да го гледа така. Този подкаст ли се наричате вие? Аз се чудех, искате питам. Тази среща. Влог ли е това или е подкаст? Стрим. А, стрим. Не, защото това е... Стрим на живо, после ще влог да го качим в YouTube. Но, примерно, подкастите, който ги води, подкастър ли се нарича? Както влога, влогър. То си подкастър. Ми да кажем. Така, има ли така длъжност? Аз съм Китро. Искаш ли по име да си се наричаме? Не знам, може също... Аз съм просто Китро. Да. Ама ето ти си обърка, нали, промоция, пица, промоция, Китро. Може също пица да ти е името. Шугувам се. Виж, почуквам те вече, защото си падеш стола. Дръж, да, че си завладей. Да. Добре, докъде стигнах? До... Дупките, паузите. Дупките. Да. Значи всъщност, мега якото беше, че разрязахме сцената, за да извадим ни... Значи, гледай сега, сцената има ни много яки пропадала и едни подиум, които се издигат, така, които не се използват с години, с десетки години. Защото тя е направена, забравя вече кога, но примерно е на... почти, може би, не помна вече. Сигурно, стотина години. Може би някъде там. Много е глупо да че съм забравил, съм на друга вълна. Аз ти казвам, съм се четири. Добре. И питаме, те ползват, нали, едно малко пропадало, нали, за някои спектакли, едно, един подиум, който се дига, а отдолу е звездата на смъртта. Виж, той има запчати колела, един австрийски инженер го е направил и има много, и викам, добре, на сценичните. Този, примерно, шесто пропадал, работи ли ми, аз вика в моята кариера, не съм го виждал. Ти от кога си в операто 40 години. Стига. А вика, ма как може да разберем дали работи? Ами не може, защото ако натиснем копчето, те, разбираш ли, дъските бяха наобратно и те не могат, разбираш ли, да, ето, да, не може да пропадне така, ако дъските са така. Така. А викам, добре, тогава, значи трябва да го разрежеме. И това беше неделя и нямаше никакви началства там. И се разрежа. И така, ма ние как така ще разрежеме подиума на Националната опера? Ем, викам, нали, аз съм режисьор на тази спектакъл и ви казвам да го разрежете. Ами трябва да питаме някой, викаме, няма никой, защото е неделя. Да. И те го разрязах. И те казаха ми на ваша отговорност, викам на моя отговорност, без друго, нали, аз съм от скоро и за малко. Не ми пречи. Да. Най-много ме уволнят. И Чочо Гюзелев, който беше сценограф, го снима на видео, го постна в Инстаграм, беше много вървежно. Нали, Зорница София разрязва подиума с сцената на Националната опера. И то тръгна! Бега якото е, че тръгнаха. Не всички, някои бяха нещо не слагали. Да, обаче при... Са, това не е най-важното. Готиното е, че ги използвахме по много яко художествен начин и всъщност стана готино. Но ти тръгна да ми кажеш как си се намесила в музиката. А! Така! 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 И... Диригентът беше против. Напълно против всичките тези безчинства, нали? Са хора с... Как се казва това, дето реже дърво? Кръго е. Дърво... Бръж. Банцик. Не, банцик е статичен. Това е... О, как се казва? Разрязва дърво, кръго и така прави... По-голямо. Зегто е по-мънинко. Циркуляр. Циркуляр. Мисля, че циркуляр. Аглушаев. Прилича ми на не, Аглушаев. Добре, циркуляр или зеги се едно. И да. И всъщност пускаме подиума и той звучи така. И е така се издига с скоростта на растежа на тревата. Да. Чувал ли си колко бавно расте тревата? Гордо толкова. И с огромен грохот. И маестро Генчо каза, това няма как да го допусна да се чуе по време на моята музика.
Така. Викам, перфектно. Няма да се чуе по време на вас. Там си говорим на вие само. И на мен говорят на вие. Това е стила в операта. Няма да се чуе, маестро, по време на вашата музика, а по време на моята пауза. И той вика, да, обаче паузата не може много дълго. Викам, казва кой? Нали аз се режисирам. Това да. Вие можете само да в музиката. И той вика, ма то е 3 минути. Викам, значи 3 минути ще го гледат зрители как прави. Издига се. И всъщност измислихме много красива картина, която беше за зографа Захари, се казва операта по Марин Големинов, която беше за минаване на време, таймлапс, минаване на време в живота на Захари. Глей са, седи актьор Кочапе, застава с гръб, извинявам се, че съм с гръб, изправя се и това дъш, докато се отваря и се дига нагоре на стеничката, която се появява да. С всичките стенописи на зографа Захари от Рилски манастир. От, не си спомням къде. Някои от много, от тези, които са многофигурните композиции, многоцветни, най-възрожденските. Да. Просто и беше тъмна сцената и това светва като всъщност годините, които той е творил тия да. Неща. Така че осмислихме групата. А той се ми е променил. Но трябва да говорим за филма Майка, а не за да. Операта с графа Захари, която и без друго не я дават в момента. Но просто беше любопитно. Да, надявам се. Какво гледаш, Алекс? Трябва 360 на помещението. Така да си правим. Значи 360. Ами измерва температурата. Това е някакъв жаргон в стримерите ли? Има, си, има камък за 360 градуса. Вие имате много, много интересни неща правите тук. Алекс е много любопитен човек. Ние сме естествени изпитатели. Аз не знаех толкова много неща. Аз също. Господин стример. Чак само да видя нещо, че минаше бая въпроси. И той го беше поръчате пица? И ще, след това ще поръчаме. Поръчаме. Значи, Штай. Един Штай е на немски между другото. В смисъл, българите в Германия така казват Стой. Штой. И в Полша също. Лъжиш. Не ти вярвам. Аз не отивам. Еми, не, бе, така няма да заплашваш никога. Катека ти каже, това е страшно. Аз си отивам, ти го попити какво ти е. Да, недей! Моля те. Малко актьорска игра. Я да си гледаш работата. Аз съм актьора тук. Именно, известен артист. Сурвакаха ли ви тази година? Не. А не, меме суровак. И меме суровак. Дъщеря ми. И сина ми. И жена ми. Всички са ме в суровак. Много пари си давал. Ей, нищо не дадах между другото. Верно съм, ли? Да, да, да. Аз съм голям крънд. Не ти вярвам. Не, не дадах. Аз не... Те неща лекичко ме дразнат, ако трябва да съм откровен. Така че просто сме суровак. След това отихме да си купиме подаръци. Съвсем езическите обредности. Съвсем езическите обредности на мекефа. Не виждам, защото трябва така изненадващо да ме поглеждаш. Забравих, че си много вярваш. Сега се сетих просто. Така. Напълнял си, ама не си поумнял. От Геро. Верно е това. Хей, Геро, Геро. Гейсърче, какво? Гейсърче нещо, дота това, но не. Днеска няма да играем. Георги Гочев, мерси много за подкрепата. Защо бе, Кидар, винаги отместваш... Темата. Задай съществени въпрос, а именно каква марка няма да задам такъв гаден въпрос. Само за да изчистим тази лудост. Таратор, обичаш ли? Да, примерно. Да ли не? Да, но не, аз се обичам, не глупости. Само плаващи пясъци виждам всеки наш въпрос. Не, верно. Това ще е нормален въпрос. Как се казваш? Как се казваш? Мога ли ти отговоря? Как се казваш? Няма да ти отговориш. Аз съм на въпроса за Таратора. Защо се замислих? Обичам Таратор. Юли месец. Супер! Юли се обичаш да си капваш Таратор. Понеже си мислиш, че са Таратор. Не, няма да ядеш Таратор. Никога не мисли, че те правя капан. Никога. Така ли? Просто да питам дали обичаш Таратор. Много. Да, много. През юли. Ето, виждаш ли? Може. Супер, правиш ли си Таратор ти самата? Никога. През юли, но... Много ми е дълго за правене. Стига, това е едно от най-кратките неща за правене. След бъркане яйца, примерно. При нас мъжа ми готви общото да разрешава да правя някакви неща. Така, мъжът, салата. А той прави ли Таратор? Всичко прави съвършено. Всичко прави съвършено? Да. Харесва ми така, съвършеният мъж прави всичко съвършено, харесва ми посоката. Предполагам, че и Таратора го прави съвършено. Всичко казах ти, това е общото да, множество на всичко. Да, няма как да не е Таратора, наистина, аз занимавам много. На тимпани да... Тон, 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 тон. Сега. Така, кажи.
Настъргани и нарязани краставици. Е, нарязани, разбира. О, че хубаво! Айде, Пламене, лека нощ да си ходиш някъде. Защо? Там. Защо? Какъв е този Пламен? Той ще се ренде, рендос от краставици. Как се прави таратор с нарязани или настъргани? И има такива престъпления. Престъпници има, които настържат таратора. Не измести темите, за да зададах го. Доволен ли си сега? Така. Стаси, здрасти, Кито се завърна от Мексико. Да, добре, заварили. Много е хубаво, между другото, това беше в Южна Корея, но това няма никакво значение. Стрим по национален, по националния Фейсбук. Харесва ми това определение. Какво? Това е стрим по националния Фейсбук, но въпроса какво се води това, дали е подкаст? Готино е, да. Как се казва човека, който го казва? Ник. Кажи му Джон. Браво. Браво. Така, циркуляр. Циркуляр, браво. Циркуляр. Токи, Георги, Кристофър, благодарим. Циркуляр. Престани да прескачаш. Зададе го вече. Зададе го вече. Шлесингер ли са? Не. Какво значи това? Циркуляр. Е, това вече е много сложно за мен. С Диана Димитрова работите ни. Какви успокоителни ползвате при евентуална съвместна работа с нея? Може да отговориш, може да не отговориш. Работила съм с Диана в Откраднат живот. Георги, мерси за подкаст. Между другото, в един или два сериала сме били... Първо, аз даже го започнах като първи режисьор и съм работила доста с Диана. Не бе, не. А за какво? Опиташ? Ние кога сме били... Веднъж сме снимали в Скъпи... И въпроси Скъпи. Скъпи не съм снимала. Точно не бе, стига бе. Домашен арест сме снимали. Домашен арест, да. И къде другаде? Микито... А! Знам! Не, не беше. Си ме удрила, не мога да разбера, що такава агресия изпитваш. Аз така емоционално. Питам нещо, съвсем спокойно, няма нужда да... Много те моля. Ние накрая целия ще бъдат синки. Много ясно. През това забележи, че не ти докосвам дори... Това не харесва. Вашата облегалка ли се нарича това? Как го наричаш това? Това стана побой някакъв. Кажи, как наричаш това? Тук с побой много внимаваме с актьорите. Това е, ми внимавай наистина. Да, как се казва това? Стол! Не бе, дръжката... Облегалка, как така, добре. Как се казва не това? Не подлакътник ли, нещо по-сложно? Дръж! Добре. Не, дръжка даже. Добре, казах? В кой сериал облегалка. Съм работила с тебе? Освен в Домашен арест, имаш ти не беше ли в този исторически, нямаше ли някаква роля? Кой? В Дървото на живота. Имах, бях лекар. Лекар? Но аз имах много малка роля, че като там. Не си го спомням това. Или това не беше там. Добре, няма значение. Да, и аз не помня. Алекс, много ли имаш да пипаш там, защото искам да си видя чата. Бранимир се още ли обича Йо? Супер, мерси имава. Това е за Жълто Леандър, който тя не е гледала. Но нищо. Аз пък няма да гледам майка и да видим. Може ли такова нещо? Така, невероятно, че има тази жена. Сядай там! Кито, моля те, кажи, че ще го гледаш. Как може да си такъв? Погледни ме в очите, като ми говориш. Ще го гледам. Погледни ме. Ще го гледам. Ще дойдеш ли утре? Кога беше? Утре? Не утре ли ще? Не, не утре, правя на... Не, хвали зорницето. Невероятен чар има тази жена. Кой това каза? Илко Колев. Благодаря, Илко. Благодаря ти, Илко. Какво? Кога? Ние кога ще го гледаме? Ти бъркаш в момента с януар. А ние януари ще гледаме пък другата седмица. Значи ще трябва да го гледам. А сега, а утре какво правиш? Утре не мога да стримам. Добре, ще го гледам тогава с договор. Билети в киното. Първият уикенд обещай ми. Това е от 13. Стига, моля. Сина на Сицина, да. Близки приятели. Не, не, специална позиция уикенд. За нас в 4.5 сутринта ще направят. Кой е не, това? Не, не, не. Сицина на Сицина, близки приятели, ще помоля за специална прожекция за нали? Предността, когато единствено можем. Чакайте да помисля. Не, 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 може специална другата седмица. Специална прожекция на майка за Кито. И за екипа, за всички. Извинявам се. Много ще ти хареса, аз знам, че много ще ти хареса. Чуй. Между другото, тезата... Аз те познавам. Чакай малко. Аз те познавам. Тезата, която чух. Те познавам отвъд този... Тезата, която чух. Кито с 30% от стъпки. Аз много добре те познавам. Тезата, която чух, че това, когато правим подаръци и след това си тръгваме, всъщност е доста тъжно, много ми хареса. Кое е това? Ако има тази теза във филма. Майка. Преведи ми го, не мога да разбера какво. Че когато отиваме примерно в дом, при сираци и носим подаръци и всичко е веселко и хубаво и след това тръгването всъщност е травма.
Разбира се, че е травма. Филма не е точно за това. Има и този момент. По-скоро момента е, че децата са... Те изискват продължителност в грижите, постоянство в грижите. Да, а това е някакво насечено. Всяко друго насечено, нещо им изглежда, за тях изглежда като... Да, е травма, защото прилича на загубата на... Нова загуба. Нова загуба. Нова загуба, както са загубили родителите си. Тази работа, която артистите и главната героиня извършва с децата, поради която те се трансформират по невероятен начин. А чак са чрез децата изкуство, са на турчици. Ами в моя филм няма деца артисти, всички са деца от улицата и сираци в България, ромчетата и в Африка. Ние снимахме в най-голямото гето в Африка, казва се Кибера. Това са 2 милиона души, които живеят в едни такива ламарини. А къде? В коя държава това? Кения. До Найроби. Да. Едно място, което бих се връщала безкрайно много пъти. Хареса ти Африка? Да. Африка е много интересна. Имаме една такава реплика във филма. Да... Чакай да си преведа от английски. Изисква време Африка да влезне в теб, но влезне ли остава в теб като инфекция? Така е. Mm-hmm. Има, защото аз пък съм живял в Нигерия 3 години. Да. И много обичам Африка. И там има, нали, общото се казва, че един път, когато човек отиша в Африка, непременно се връща някой ден пак там. Аз няма как да отида там, защо? Алекс, ще го махна защо това. Защо да няма как? И ще ти щупа ръката. Тя ми това. Аз мога и с другата ръка да настроя. Можеш, наистина, да ни правиш мръсни и с другата ръка. Какво не ти харесва? Искам да си чета чата, той непрекъснато ми пуска някакви екранчета. Таратор може да се яде по всяко време на годината, стига красници да бъдат нежно, рендосани, пламене. Айде, да си ходиш, да си рендосваш краставици и да не ни занимаваш с глупости. Ама виж, психично отклонение на купчета. Ало, айде, почнаха да излизат от дупките, рендоса джиите. Аз ги минавам на рендето, като съм... Те са рендиери. Те са рендиери. Напушил, това е. Така. Щом го едем с нарязани краставици, айде на звездата. На смъртта. Сега ще питам и за това. Кога ще има Манов и каква ще е програмата, ще разберем. 24 ноември. Сашо Жълти работила ли? И има ли ограничителна заповед? Сашо Жълти, знаеш ли? Не. Нищо общо няма. Няма как. А кой не, е Сашо Жълти? Не, той е работил само по телевизионни предавания, толкова хуморист. Да, той не е бил към сериали, за да е работила с него. Бил е. Така ли? Бил е, но само в Столичан и повече. Един наш приятел, как ти не. Добър вечер, Жеко Жеков, пускам стрима и ужас, двамата Таратор еретици срещу мен. Жеко, ще има смъртни наказания, аз съм сигурен, един ден, когато стана император на България. Първи ще бъдат дънчевистите, веднага след това ще бъдат тези, които рендосват краставици за Таратор. Бесени по площадите, разстрелвани по стадионите. Кога започна тази война? Преди много време. Колко съм разочарован, скъпо госпожо, съжалявам искрено, че мислите по този начин, но сигурен съм, че Китодар ви влияе много негативно и се подведахте по него за Таратора. Не! Този код за пица важи ли да. И за град Бургас? За цяла България, важи. На региони, в регионите, в които може да се поръчва Доминус. Където има Доминус, там важи кода. Винаги има време дамата да се излекуват кубизма. Много весела победа. Много весела и нахална. Ми... Бих казал. Дълът са обиграни вече. Що нищо не виждам на този кан? Защото пипаш. Еза ще видиш. Така. Ами аз съм най-големият почитател на откраднат живот. План. Как така? Не сме говорили за откраднат живот. Айде една специална прожекция за целия стрим. Какво иска да си слав? Невъзможни неща. А каква сте? Прожекция за всичко стрима. Между другото, това щеше да е велико. Ако... Що не пуснеш трейлера сега? О, не. Никога не ме прекъсвай. Никога! Имаше едно момче, той работеше тук. Е думата. И вече не работи, не само, че никъде. Не работи тук, той никъде не работи. Не може. Той е нетрудоспособен. Е, така ме прекъсваш. Много гадно беше. Много гадно. Виж, Дарт Вейдър колко е.
симпатичен. За друго нещо исках да... Ето! Айде, довърши. Не, защото имам чудесна идея, която може да... Много любичам тази дума. Имплементираме ли е думата? Да. Много... Чиста българска дума. Супер гадна дума е тая. Много не бъркваме тази дума от яд, но ще използвам. Примерно да има 2-3 билета, които да се раздадат на публиката. Под някаква форма. Как се нарича това? Данчор? Игра. Giveaway. Giveaway. Също българска дума. Чиста също... българска дума. Раздаванка. Старобългарска дума. Giveaway. Giveaway в стримчета. Това може се уреди. Това много готово. Може се уреди. Може и да го обявиш. На томбола. Ема нямаме. Как да гарантираме? Как? Викторина с награди. А, викторина трябва да отговорят на въпрос. На това въпрос. Трябва да го заслужат се едно. Така, не, не, не. Ама Giveaway има пример. Не, служи. Да, еди, това, това си... няма никакво интелектуално усилие. Да, че не сме го правили с много други неща, но тук в тази рубрика това много отива. Ти не го направи с твоя. Добре, личен, искам да... Може ли... Ние не го направихме с нашия личен филм. Добре, може ли... Извинете, гост иска думата. Така. Знам, че не трябва да ви прекъсвам. Но просто си в столовата на замъка. Добре, ако ми даваш му думата, чакай му. Давам ти думата. Така. Искаш ли да го направим това? Кое? Да обявим два билета. Имаме ли два билета? Ама искам. Еми, аз ще ги осигуря. Сигурно мога да ги осигуря. Айде, ме, това намаме кефи. Може ли да го организираме? Но искам да има някаква сложност. Искам да има въпрос. На латински да кажат как не, е... Не, не, не. Мила моя майко. Не. А как? Не, скоро открих. Ми ти си измисли. Ето, измисли го вече. Айде. Мога ли да го кажа? Може. Средната възраст на Кения. Каква е средната възраст в Кения? Ама трябва веднага да го говорят. Е, трябва, няма сега, как да става. Това. Не може ли? Тук в коментар ще е, те не го ли чуят? Не. Ти ако знаеш, чакаме да пишат. Аз я знам, До края на стрима, който не, отговори. Не, които първи двама отговорят верно. Не, няма с... И що? Добре, айде. Дайде първите двама, аз ги първите двама, които отговорят верно. Следим. Първите двама, които отговорят верно. Следната, уважаеми получават по един билет. Един или два билета, ако са двойки. Четири, могат ли да бъдат четири билета? Два билета на първия човек, две двойки. 13 януари, първия ден в Да не се отметнеш после. Средна продължителност на живота в Кения. Да, почнаха да пишат. Средна продължителност на живота в Кения. Почнаха да пишат, така че гледай. Чакай сега да видим. 40. Аз ги виждам. 32. 28. Не е верно. Един билет за мен. И имам 16. Не е верно. 40. 55, 22 е в Кения. 20, 16, 25, няма ли верно до тук? 20, ама за цено трябва да го кажа, трябва да изчакам двама да видя. Ами едно 20 този... има. Ето. Видяхме Любо Киров. Има 20 ли? Има 2. Любо има Киров. Монтажиста Любо Киров, мой добър приятел. Любо Киров и Йоана Алексова. Имат по един билет. Честито. Чак сега не трябва да ги запиш. Нека да напишат лично съобщение веднага. Да. Може ли, Йоана? Чакай, че това е много интересно изведнъж. Йоана и... Аз ще им напиша всъщност. Йоана и Любо да напишат... Не, аз ще им напиша, аз мога там, да... Там, че ще се свържа с вас. Добре. Имате по два билета. И да кажат от кой град, защото толкова им пара, дай си ме далече, Любо, ако са във Варна, си, трябва да ги пратим другаде. Кой, Илко ли е в София? Не, Любо. А, аз пък не, Илко бе, Любо Киров. Само провери да са наистина първите. Да, те са първите. Добре, да кажа ли нещо във връзка с това? Ето. Да, разбира се. Да. Ами, там, хубава информация. Ами, нали си представяте колко е страшно тази страна, в която средната възраст е 20 години? Колко много деца има? Има 1 800 000 сираци. И общо взето възрастни такива като нас почти няма. А пък по-възрастни... Тотално. Mm-hmm. Те се раздат че... и умират. Да, и това всъщност поради тая причина... Въздействието на работата ни, когато бяхме в Кения, беше огромно за децата. И също така въздействието и на филма, защото като ти дадеш сметка контекста какъв е, малко ти се дръпва разговора за краставичките. Ами да, или за... Отлагаш го за след малко. Това, че ме е изнервил някой на улиците. Да. Както Гъмов, между другото, беше отишъл в онкоклиника за деца. Кой и бе... Гъмов. Ага, актьор. И той каза... Те, които знаят, че до месец-два умират да. И с усмивки и приемат нещата отворено и след това излизаш оттам и си кажеш това, че някой е бута, може да, ти, да те ядоса толкова, че е да си... Това е най-голямата... Ти много добре го оцели. Това е най-голямата... най-големият подарък от Африка. Мисля... Мога да го резюмирам като урок на благодарност. Просто толкова са
ти си кажеш, мале, горките, колко е мръсно, колко е мизерно, колко са бедни. Как и тръгваш умират, с едно. Как страдат, и как да умират, да. И тръгваш съжаление. С едно европейско съжаление, да. Нали, на о, аз от, идвам. От богатата България. И в един момент, и в един. Да, ма ние изглеждаме мега, мега богати за тях. Тях да. И в един момент виждаш ни мега радостни и горди хора. Абсолютно. Които са толкова 600 пъти по-щастливи от нас. От нас, че няма до къде. И толкова са шампиони в това да са щастливи днес, да щастливи сега. Защото утре няма. Да им е много хубаво. Между другото, знаеш ли, че плащаме на снимачен ден веднага, на края на всеки ден? Да. Никой не е сигурен, че утре ще има. Да. Утре. Да. Знаеш ли, че не ми дадоха да направя кастинг? Нали иска да направя кастинг поне 6 месеца по-рано? Така. 3 седмици по-рано е максимума. Заради смъртността. Заради смъртността. Стига. Да. Аз главните си актьори в Кения се запознах с тях, защото една седмица ги избирах. 2 седмици преди да почнем снимки. Стига. Главните. Да, но те са много чил пич. И това да. Са едни от най... Отворени хора. Отворени, то ние сме отворени. Та детска вяра но е благодарни. Да, да, да. И от тази благодарност идва това, че те са просто щастливи. Абсолютно. Това е учебник, значи ти няма нужда да ходиш на някакъв New Age курс на обичай себе си, Хари да, Ом, да. Усети момента тук и сега. Отиваш в гетото Кибера. Или просто се смиряваш малко. Не, принципно, или малко се смиряваш, между другото са много вярващи. Смиряне, истински там, вярващи. Е велика, и да, че 95% са християни. Ама истински християн, чак ти кажа. Те мюсюлмани в Нигерия, защото асистента... има цяла северна Нигерия, са мюсюлмани. Така ли? Всичко е окей. В Кения са християни, това няма значение. Въпросът е, че вида вяра, защото, гледай сега, говоря с първият асистент на... И е много красив. Не, в духа са. Не, ама има нещо наивно в цялата работа. Много хубаво обаче. Еми, знам. Много по-детски, един бързо голям... всичко се случва. Може би, да. Е. Е, то принципно. Принципно, каква дума. Църквите са на всеки ъгъл, те са като дискотеки, те викат, нали, пасторите, за да събират това. Минаваш и някакви хора се забавляват, свират. Неделята е супер шумно по улиците. А те са бит, тока, аз мисля, това са клубове, дискотеки. Да. Не, това са църкви, и всъщност те изваждат навънка говорителите, за да привличат повече така. Един голям газар, който беше първи асистент на Кромеца на оператора ми. И го питам, не, ще си говориме в между дублите, нали, от коя религия, той казва християнин, към какъв вид християн, защото нали има протестанти, да, католици, има различни копти, видове. И той знаеш какво ми казва? От типа, кой, на английски мога ли да го кажа в твоето предаване? Еми, айде, хич не обичам да ми се говори на английски, ама нищо. Защото worship, как да го преведа? Не съм много сигурна. То, защото той ми го каза така, виж. Лъчка, как? Виж. Worship беше... Да, не е точно благотворя. Добре, само ти го кажа, ти ще го преведеш. Аз го питам от какъв тип християнство, той ми казва from the type who worship Jesus Christ. Да. И така ме закова. Аз мисля, какво значи то оня вид, нали? Важното е големия тук фокус. Съм леко резервиран, но пък да. Са наистина вярващи хора. Едната... В смисъл, веднъж при нас падна на гранатейци, единственият, който се прекръсти, беше чернокош приятел, който беше там християн. Нигерия говориш. Да, да, да. Един ден на снимачен... Всички други сме такива... В една от палатките, защото ние сме в сафари тенц, нали, то всичко е много подвижно там. Чувам една женски глас, който много силно се моли, говори за Господ. И а чак само да попитам, усетих, 20 години, актриста, откъде го знаеш това? Само това да върнем, от, за да сме... От Уикипедия. Сигурна си в това. Еми, просто го гугълнах, защото имах предишно интервю и трябваше да кажа нещо. И вероятно твоите слушатели, нашите слушатели са го също да. Проверили. Въпросът е, че си, дали сме сигурни в тази информация? Еми, ето, имаш си телефон. Но така, добре, решаваме, че 20 години е средната. Според... Еми, Уикипедия, ако има нещо по-меродавно от Уикипедия, казвайте го, ще го видим. Ките, понеже за да имаме време, искаш ли отвориш купката едно и да си изберете поръчката за Доминус сега? Не може да направим. Айде да направим поръчка. Само да си довърши мисълта. Не виждаш ли, значи тебе не може не, да те прекъсна, исках, на мен не може да ме прекъсна. Просто трябваше да изчистим, а това, защото това трябва ми стоеше да като демокрация, трън. Хора. Не може така трън, едните, така другите стоеше. Така. Ако не е 20 години, но 20 години го приехме и точка по въпроса. Еми, пише го в Уикипедия.
Тук изпуснах много коментари. Някой беше написал, че е бил на прожекцията във Варна, но можах да прочета. О, намери го, моля ти се. Е, няма, не мога да скролам нагоре. Не беше много велико. Еми, просто няколко може да върне, защото няма, има ограничения от към коментари. Имахме страхотна публика във Варна. Уникал. И във Варна, и в Бургас, и в Пловдив, и сега продължа. Любо Киров да даде билет за него. Концерт. Бартер. Той спечели, да, ама не е този Любо Киров. Те се познават. Впрочем, приятели са, но това е друг Любо Киров. Mm-hmm. Той може би е монтирал. Ма вие се познавате, да, вие сте като едно семейство. Това е много яко. Аз това ти казвам, че това е една огромна много маса. Много яко. Харесва ми. И на мен. И ще би го правил. Сега да поръчаме. Само много бързо да минем. Защото така иначе, като ще чакам после пицата. Така е. Да поръчаме в 10 половина. Също аз знам какво бих си поръчал. Кажи. Ти... Чакай сега. Ти отвори компютър едно. Само да видим, защото пък мога нещо да си харесаш. Не е задължително да е пица в крайна пък сметка. Нали така? Нали така? Нали така? Нали така? Нали така? След което Кито ще пуснем или трябва на филм? След това ще минем през коментари, защото иначе... Стея коментари, бе. Няма да стига с тези коментари. Аз ще им прочета. Намери ми човека от прожекцията от Варна. Е, няма как. Еме той. Добре, аз пет пъти ти как, че не мога да се скрова. Ама аз не говоря на тебе, а на него. Няма как. Е, не има как. Може би в телефона. А, Данчо. А те се изтриват ли като след това? Ами не, не се изтриват, обаче аз от тук мога да видя ограничен брой коментари. Не мога да скровам до безкрай. Може ми, не, евентуално може да види в това. В... Че не мога да правя явно две неща едновременно. Като повечето мъже. Аз с хората видях да ходиш и да говориш. Принципно да. Принципно да. Така. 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 Виж сега колко... Боже, какъв успех, успя да отвори меню. Имаш ли нужда от награда? Така. Може. Това така го казваш 7 пъти. Виж, има предястия, моят картофки. Запечени картофки на фурна. Или пък моцарела хрупкава. Вземи си ти нещо. Аз ще си взема пиле. Искаш ли пиле? Не, не ям масло изобщо. А аз също. Между другото, имат много добра постна пица за постите чудесни. Има го преди. Салата, сандвич. Не знам дали е смисъл този, няма значение. Сосче мога да си поръчаш, ако искаш. Сосче с лъжичка. Разкошен си. Просто или не знам как да си го взима мисъл. Вземеш поста вкъщи. Супи? Няма. Как може такова нещо? Има десертчета, ако искаш. А, между другото искам. Ето, намерихме нещо. Какво ти се яде от десертчетата? Трябва ли да го казвам? Между другото. За да мога да си го запиша. Поръчка. Ако искаш, защото този чокопай е много вкусен. Не, искам сладолет. И слушай ме малко, моля те. Ама чакай, ти ме питаш. Защо крещиш така, не мога да разбера? Не стига, че не те разбирам. Ме питаш, но нямам и право да си отговоря отговора. Пробвала ли си чокопай? Няма да пробвам чокопай, защото не обичам шоколад. А чоко най-вероятно съдържа шоколад. Виждаш ли колко стратегията? Но тела не обичаш ли? То не е шоколад. Не. Но телата не е шоколад. Се ми е тайна. Това е лешникова паста с какао. Какво общо има това с шоколад? Защо дойде да ме нервиш, да ме изнервиш по този начин, не мога да разбера. Но тела... Изящи всичките тия неща, много добре ще се отразят и по-спак ще пише, че си напълнявам. И пак ще си въртите. Аз също бих хапнал сладолет, ако трябва да съм откровен. Да. Обаче... И си хапни и шокопай. Нищо не е абсурд. Той е... Той като... Как се нарича това тесто? Хрупкаво тестенце и вътре пълно с нутеричка, наистина много вкусно. Нищо не ми трепва. Проблемът при него е, че ако изядеш едно цялост, ти е става лошо. Особено ако си ял нещо друго и си изпил половин кола, да кажем, тогава вече става страшно. И го питат къде знае. Давай сега, тогава какъв сладолет искаш? С бисквитки. Шоколадови. Да. Шоколадови? Мъничко. Хванах я. Не обичам шоколад. Не, ама той няма само бял. Другите варианти са изцяло шоколадови. Това е с карамел. Къде видя това? Пък е само така с карамел ядки.
Ами не, не искам. С бисквит обаче много приятно. Айде този. Това нали е като... да. Кукис. Да. Кукис и крим. Добре, малък. Той има само този размер. Другите са изчерпани, може би големите са... Големите са изчерпани, това и двете са си малки. Да. Аз също ще си взема. Ако освен ако някой не иска да сподели с мен чокопай. Сам абсурд. Алекс, искаш? Може си разделим един, да. Айде, чокопай, хем ще го пробвате. Виж как ти угазват. Така. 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 Ма как може да няма супи? Трябва да почнат да правят супички. Но това изисква вече нов тип. Какво? Еми, те си, не знам, предполагам, че цялото им производство се върти, е почнало от, около пиците и след това са добавили другите неща, докато за супа си иска вече тенджера и много вода. Което някакъв дефицит или нещо много сложно, ли е като краставиците? Много вода. Не иска ли ти отнема толкова време да избереш какво ще ядеш? Да. А, Дончо, ако си разделим пица... Айде, почна си. Ти гладен ли си? Ти си много гладен, така ли? И вече ми си направили поръчката за нас. А я съм с насопи кита. А ти ядеш само мисопи. Само ти чека на моя поръчам, защото поне 4 минути. Поръчах си отдавна. Той беше първи. Та всички сте си поръчали. Да. И само заради нея бавим всичко. Не заради те. Аз заради мене. Ти се моташ, аз си го избрах много бързо. Тук да ни бави, явно е това. Не шоколад не обичава, не знам какво не обичава. Аз ще си взема една... Чай ще се чуда между маргарита и фурманчи. Но ще си взема маргарита. Малка. Стой сега, чакай. Да не бързаме. Не, аз много, много ме кефи това. Thin crust, да. Тънко и хрупкаво. Тънко и хрупкаво. Малка. Малка. Средна. Средна, тя средна се бъде, да. Само, че средно няма тънка хрупка на май. Боже, какъв проблем. Еми, ако няма, ако няма, няма да. Хруп, тънко и хрупка, тогава ще си взема италиански стил. Добре. Супер сме! Обаче аз ще си взема и количка, между другото. Лучка, ти взели си количка? Да, поръчка. И аз ще си взема количка. Имай само бутилки или... Чакай да видя. Само бутилки са. Лучка, ти цялата ли ще пиеш? Половинка? Затънахме битовизми. Добре, и аз ще си взема половинка. Айде, виждам, че нещо ми се изнервяте и това ме дразни и накрая ще има проблеми. Сега покажи. Ще дръкна шалтера на края. Така, много набързо само ще минем. Няма да избягах. Чакай, че затворих абсолютно всичко. Как се търсеше тренера? Те коментарите сигурно са за скоростта, с която избираш пица. Имам чувство, че раждаш. Как се чувстваше трейлъра? Майка, примерно, то много е сложно. Майка трейлъра, ако напиш, може ли да излезе? Нали? Виждаш ли? Да. Трябва пробваш. А що тогава ми го каза предния път по-сложен начин? Да влезнеш в... Не, това. Така, обаче това е тизъра. Ето, официально трябва с български. Субтитри. Това ли е? Сега ще изчакаме рекламите. През това време... Така. Би ли работила с жена оператор? Ти всъщност... Аз съм работила с жена оператор два пъти. Казва се Кристина Николова Далио. И сме снимали два филма с нея. Ти я познаваш, Криси. Да. Един филм за смъртта и целия път обратно за наркокомуните. И един, който се казва Модус Вивенди. Между другото, в Модус Вивенди... участва Елена Панайотова, която е прототипа на героинята ми за майка. Тя е реалният човек, който прави тези неща. Та, двата филма са заснети с жена Крис. Оператор, да, с Крис. Тя е много готина, Крис. Много е готина. В Америка. Машинка. Да. Mm-hmm. За 2020 на средната продължителност след 67. Какво е мнението на гостенката за оттеглянето на филма Бягство от борбата за българската номинация за Оскар? Нямам мнение. Помоли да разкажеш защо се е спряла на Дария Симеонова за главната роля. Чудно. Да разказвам ли? Да.
Еми, направихме грамаден кастинг с, може би имаше 30-на актриси в тази, във всички, които са в тази възраст 30 няколко години. Ами просто Дария дойде и си грабна ролята по такъв безапелационен начин. Много, много добри имахме актриси в интерес на истината, но при нея различното беше, че беше я разбрала по начин, по който недостатъците ги защити. Писани, да. Да, с такава любов. Ти знаеш тази максима, че добрият актьор е адвокат на персонажа си, е това да разбереш дълбочината. И освен това, актьор, който си направи по такъв начин домашното, че на кастинг дойде с това разбиране и си направи монолога, защото аз обикновено направя кастинга с монолог на български и на английски беше в случая, който е от името на героя, тя все едно говори за себе си. Той не влиза в филма, да, супер, така, но говори за себе си. Аз така, аз унака, пък този мъж, пък тази мама, пък майка ми, пък въобще. Все едно е, хващаш човек и говори за себе си. Да го видиш като психофизика, като такова, това е много голямо домашно за актьора, защото не е просто един текст, здрасти Кито, как си, ми добре съм Зо, нали, ами е, кои неща скриваш, как ги казваш, дали се гордееш това, дали не се, психо, много има в това. Всъщност много по-добре. Тя беше, аз се видях персонажа, аз плаках на кастинга, което не се случва всеки петък, нали се сещаш, така че общо взето не съм я избирал аз. Дария избра явно филма и по начин, по този начин направи кастинга си, че дойде и си взе роля. Не, да. Кастинг е много гадно нещо. Между другото, трябва да си намеря това видео и да го посна. Тя е просто е учебник по това как трябва да стане. Супер. Ето това, кой го пита човека, заради него ще го направя. Токи. Да. Трябва да го намеря, обаче не знам къде е. Или от Бургас. Токи от Варна или от Бургас беше? Варна. А вие се познавате с всички. Ние сме се виждали с много хора. Това е много яко. Супер готина и правим си, понякога се срещаме. Къде се срещате? Ми, в Кева два пъти сме се срещали. С публиката? Не с всички, но с... Да. Верно. Колко човека дойдоха? Всъщност втория път беше по съвпадение имах рожден ден. Аз не си го пръзнал. 15-те. Но понеже пък пусках музика в Кева. Не знаем защо. И тогава дойдоха също много хора от стрима, защото поканихме всички, които искат да дойдат. Много приятно. И беше много хубаво, наистина. Любим български филм след 2000-та година. Не твой. Майка, щях да кажа. Не. Ама много ми изпревари. Тъмън ми беше. Ами, да. Но наистина, искрено ти казвам. Много си харесваш този филм. Ми... Друг филм, не твой. Ей, чакай сега. Втори. Втори. Виж сега, не е готино да се говори за изкуството като за олимпиада и не, да ги... Това не, става любим... за... не, но това значи все едно да го сложа на първо място и това. Добре, първите по-скоро... няколко, които си ти хрумна. Не, искам да го извърта, аз пак ще отговоря. Да, въпрос е, но... аз също не мога да... Но искам да кажа просто един нов филм, който много ми хареса. Много те впечатли. Хубаво, да, това е супер. Това... Иначе трябва да си помисля, аз сетих ли се за тези, за онези и това. Имам любими български филми, много са. Да. Аз гледам българските филми, те трябва да се гледат на кино. Да. Така. А не там, където да не казвам къде. Филми са. Те там не ги дават. Това то не прилича на нищо. Разбираш, ти правиш, ние правим звук в Германия в най-добрата лаборатория, после се гледа на компютърчета. Еми, правили сме го в една от най-добрите лаборатории в лаборатории, как се казва това? Лаборатори. Само студио. Може, да. Студио, Matrix се казва. А на терен екипа? На терен бяха машини. Един българин, един германец. Немец? Германец, германец или немец, германец. Се казва? Не знам кой от двете. За мен е абсолютно безразлично. Да, и за мен е. Да, но какво иска да кажа, последен български филм, който ми е харесал, е един документален филм, казва се Моралът е доброто. И е за доцент Кристиан Таков. И е документален филм, който събра много повече зрители. Той е частен. Еми, той в момента по възрожденски начин той обикаля Веселин Диманов, режисьора, различни градове и... Ай си го прожектира. И го прожектира. 11 000 зрители има в момента и това е филм, който А е документален, да. Б е с частни пари, 3 е за... C. Нека да сме точни в момента, защото АБ, С. Ама ти може да ме прекъсваш, аз не мога да те прекъсвам. АБ 3 е нещо друго. Тихо, слушай сега.
Аз говоря. Ц. Ц е за справедливостта. Това не е от тея най-котируемите, нали, разбираш, теми, да. Теми и няма Брат Пит на всеки ъгъл, нито каскади. И всъщност се оказва, че българският зрител е доста... Въпреки, че просто мисля, че не трябва да подценяваме българския зрител. Има глад за съдържание, което абсолютно. Има стойност и не е задължително само дъвка за очите. Така че това ми е много изненадващ. Той има повече зрители, 11 000 от последните два игрални филма, които са направени за примерно 2 милиона или 1 милион и половина. Мисля ми е, че това е доста добър резултат. Та, ето ти един последен филм. Сега, иначе много супер, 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 точно така. Да. И още обикаля момчето. Още обикаля момчето. Плюс това супер, филм, който много те е впечатлил, примерно преди 5 години, може сега да не те впечатлява толкова или обратното. Така че това е нещо... Човек излезна под кадър, така може наистина, ли се прави? Малко постарай се да си в кадър. Ами постарам се, но един кадър имаш тук, а поклонници, друг... Worship е поклонник, ама не. Да, защото то, ако се каже за Бога, е трудно да се каже Worship за... Боготворство, боготворя е... Служене, служене ми харесва, горе ми харесва. Ама Worship съдържа и боготворение обаче, не е само да, служене. Да, а той беше казано за... Както той каза за Господ Исус Христос, което не е точно боготворение. Да. I'm the type that worship the данчовизм. Yeah. Данчовизм е много гадна ерес, но нищо. Какво е това? Worship правил данчовизм. Ето, появиха обяснете се веднага. Обяснете ми го, моля ви се. Данчо? Нищо не знам, да. Има си поклонници. Има поклонници. Знам, че си данчо, но... Секта, гадна защо секта. Защо имаш поклонници? Какво си направил да за тях? Нищо. Так, брат си. Като го създаде това движение, реално. Той си мрази. Движение. Той си мрази това. Заради последователи си. Той създаде мои последователи. Те сами си дойдоха, аз не съм ги викал. Да, ето това му отношението. Ама не после а, така. Ти се пак не ги ли обичаш, защото те го обичат. Той ги мрази, а те го отворят. Не, е вярно, го пак ми вкара дума в устата. Енциклопедия Британика. Енциклопедия Британика, може би, е добър. Това е такъв добро място. Да се провери населението на средната възраст в Кения. Тук тя е идва... различна за всяка година, така да, че за 22-а. Е... Да. Така, исках да напомня за код 3, Кито пица Домино, всяка пица има 30% отстъпка, ако напишете Кито с главни букви на латиница. Отстъпката е валидна между 20, 22 и 30 часа тази вечер по време на този стрим. Кои са другите градове? Предполагам, значи София, Пловдив, Варна, Бургас. За какво? За пица. Ме тако става дума за това обаче. А може и за киното да питам. А за киното... Може би по-скоро за прожекциите питам. За турнето? Може би. Турнето сега в, на 12 сме в Перник, 13 в Благоевград, 14 в Велико Търново. Да. А филма от 13-ти е в кината в цялата страна. Без Добрич. Не искат. Добрич искат само Аватар да пускат. Ми това си е някаква позиция. Това е някаква позиция на Добрич. Кефи. Между другото странно, защото сценаристката ми е от Добрич, но не искат да гледат нейния филм. Нормално. Мислиш ли? Могат да си имат лични мотиви. Добре. Кой знае какво е правила из Добрич? За кито пица с сирена и захар. Сирена. И захар. Има разлика между средна възраст и средна продължителност на живота. А! Те мисля, че каза средна възраст, аз се подведох. Мисля, че аз... Средна продължителност, то не ли е едно и също? Еми, не е. Това искам да кажа. Е, каква е разликата? Обясни ми. Средната възраст е, аз го прочетох, примерно за Кения наистина 20 средната възраст. Това разделя хората на две части. Mm-hmm. Половината са по-големи от 20, другата половина са по-малки от 20. Това е средната възраст на хората в да. Общо. Тоест, значи, ако имаш... Разбрах. Ако 50% са ти на 40, така ще стане малко сложно. Ако... Другите трябва са на 10. Ако половината са на 40, другата половина са на 20, средната възраст е 30. 30. Да, а за да са на 20, значи те, ако кой на 40, са на 30, другите са на 10. Да. Очевидно, едно и също горе-долу е извода от това, а именно, че има много млади хора и няма възрастни, така има е. Гигантска смъртност. А смъртност това, това, има... средната продължителност поради на живота това, колко че има хив. Средната възраст ами аз... Средната продължителност, не е. А, средната продължителност видях на няколко места различно. Там наистина не знам колко е. Това а иначе средната да, възраст е 20. Това, но това е формата. А всъщност съдържанието на това е всъщност, че има голяма смъртност,
много млади хора и въпреки голямата смъртност и другите осложнения, тези хора са щастливи. Да, това да. Беше bottom line на чист български език. Извинете за английски. Разбрали сега? Да. Като се няма го скивах, не знам за кое става дума. 167 флаг в Кения. Кения... А, какво е това? Опитал се да копира средната продължителност, но... Нещо друго е излязло, да знаеш. 54.1. Аха! 55.2. Скрова кита, докато си млад. Че като старееш, ще станеш така, за ташак. Това е. Сладолет с купчета вътре да си купи. С купчета ни? Ките не се нерви. Аз точно това си купих. А и аз така мисля. Не се нерви от Светослав. Тератор за кито. Трябва да има и тератор. Не обичава шоколад. Аз ви казах, че не става човек от тия ора. Беля не е шоколад. В Кения не обясниха ли ви. Така, това е по повод сладоледа, който си поръча. Mm-hmm. Обоздай си страстите малко, явно принцеса Лея много ти липсва, но все пак. Така, тук, понеже закачиха друга тема, която много ме изнервя. Изнервя. Звездата на смъртта, която ти спомена подсъзнателно в началото на нашата среща. Да, не, защото среща. Отдолу, под сцената, да, имаше много машинари. Точно така. Огромни машинари. Да. А какво за звездата на смъртта? В същата звезда на смъртта, според теб, има ли обслужващ персонал тип готвачи? Жичка джи, компютър джи, най-вероятно хора, които да развеселяват другите хора, т.е. войничетата и така нататък. Може би има проституция на звездата. Според теб има ли такива неща на звездата на смъртта? Сега говориме за звездата на смъртта от Star Wars или от Софийска опера? Не, от Междузвездни. Добре. От Софийска опера, ако имаш наблюдение, може да ги споделиш. Добре, еми... Няма. Защото мисля, че всичко е роботизирано, не е ли? Пусти, са не всичко, не може да е всичко роботизирано. Но така ми изглеждаше. Така защото ти какъв изглежда. Е верният отговор? Ти имаш и ти изглеждаш разочарован. Не само, между другото, някой беше открил, че в библията на филма пише, че има около, забравяй колко хиляди хора. Защото тезата ми е, че аз ненавиждам принцеса Лея. Мразя този персонаж. Защото звриви две планети и защото в крайна сметка целта е да вземе властта на хаоса. Да, той иска да каже, че тя е убил невинни хора. Да, защото някой персонал. Като говорим империята колко е зла, тя прави същото. Тя е много добра, пък убил хора. Това е неговата теория. Империята е лоша, а Лея, която прави същото... По тона на Данчо виждам, че не е съгласен с тебе. Не, аз да съм неутрален, но тази е цялата. На думи, но боди ленг на езика на тялото ти показва, че... Не харесвам фантастика. Той просто не харесва фантастика. Изобщо. Но там идва това нещо. И някой каза, там няма мога. Така е, там тръгна тази тема с... Тоест ти си разочарован, че звездата на смъртта е унищожена. Разочарован съм. И скърбиш... Че една система иска да пребори нова си, друга и система. И скърбиш за унищожение, обслужваш персонал, именно, почистващия да персонал за всичките войничета, да не говорим за императора и за милички. Бяха роботи, не са роботи, те са хора. Не, тези, които пъпляха с кътия, не са ли не роботи? Не са, те са хора. Как разбрах, че са чак хора? Чак 7, 8 и 9. Питай ги им взе кръв, така ли? Разбрах, не бе, те имат маски, да не говорим, че на... Нали си махаха шлемовете, нали? Люк и Хан Соло си сложиха шлемовете от убитите войничета. Тези пъпнещите с това... Мръсните... Да, как се наричат те, които грабят от труповете по полетите? Кръв. Не, не се казват кръв. А какво? Тези, които крадат от, от убити войници... Да, извинявам се. Вие за какво си говорите? Те са си хора и са си сказки. Ага. Но как се казват тези, които крадат от труповете? Мародери. Не. Мародери, благодаря ти. Да. Мръсните мародери, Люк, Хан Соло и другите, където взимаха от войничетата им вещите и ги обличаха. Мръсните, гадни. Много си изнервен на тази тема. Няма да говорим повече. Добре, минахме на едната. Така, кашква на пицата, как го слагат те. Май е Рендосън. Там не ни пречи. Кубизма е против Доминус. Те Доминус, като правяха таратор, щеше да е от настъргани дехидратирани краставици. Глупости! За шоколадови неща
Виктор, мерси за подкрепата. Кито пак по-габровски иска да мине. За поръчка да за поръчка, нещо говориха. Че сме не, просто исках да си хапна половин пица. Нищо. Стига си се стискал. Не се. Беше ли трудно да режисирате актрисата, изиграла Румена Войвода? Не си ли си ти сама? Актрисата изиграла Румена Войвода съм аз. Да, и беше ли трудно да... Ама защото това и на мен е любопитно. Защото евентуално предстои. Сериозно ти е любопитно, да. Отговор е не. Това най-късият отговор. Как? Защото... Как контролираш процеса, защото това наистина ми е важно да разбира сега. Двете неща, които бях по-лесни, е, че... Естествено, на 100 пъти щях да умра, имам 7 контузии, извадено рамо, извадени... Не, чисто актьорски. Как режисьор контролира актьора? Да, но за контрол. И картината, и всички тези неща. Значи, ако в нормален филм или сериал, или каквото идея, с който аз съм се занимавала месеци или понякога години, трябва да внедря в главата, сърцето и духа на актьор, особено главен актьор, това, за което седи този персонаж, това, което е в този случай. Аз нямах изобщо никакъв проблем, защото аз го знаех какво, освен това знаех репликите на Изус, защото съм ги писала, аз знаех репликите, по принцип знам на всички персонажи, така че мога и останалите да изигра, ако е. Но това улесня, скъсяваше ми времето. Но по отношение на контрола, но по отношение на контрола, не ме прекъсвайте. Извинявайте. Е, че аз съм много голям противник актьора да си гледа монитора. Не давам актьора да гледа монитора. За да може да е истински в... истински в персонажа. Това зависи от актьора. Семи едно какво зависи от актьора. Не, защото някой на това ще им помогне много. Няма да им помогне, защото те се извадят, те стават самокритични и почват да се авторежисират. Така. Аз в стремежа си да бъда... Това има суета в това. И суетата няма нищо общо с честния процес. На това да влезнеш в сърцето и обувките на персонажа, смятам аз. Добре. Което, това... За мен е важно да видя какво се е получило, да, не за да се наблюдава на себе си. Не, изобщо това не ме интересува даже. А по-скоро да видя... За драматична роля не става. Не става, защото единството, което ти е... Трябва да разчиташ, първо да се довериш на своя процес, а и б, да се довериш на партньорство с другите актьори. Ти в тях можеш да видиш във взаимоотношението, да видиш получава ли ти се клика. Естествено и в режисьора. Аз като общо картинка, нещо, винаги ми е било няма такова става, нещо. Не знам, това са два типа производствен процес и два типа резултати. Как обаче режисьора не гледа това, което е. Ето това е беше единствено трудно нещо. И това беше единствено най-трудно нещо. Не го гледах. А това да не си видиш... смисъл, предположението трябва да го режисирам. Ето, стратегията ми беше да взема монтажистката си, на която вярвам и разчитам безкрайно много. Тя ми е вторите очи, сърцето и така. Имаш ли си втори очи? Втори очи и тя просто с палец ми даваше знак. Да, не, не. Кое, или понякога аз си бях обяснила как се дават режисьорски задачи така, че да работят. Да не ми обясня нещо, просто да ми даде ключово нещо, което да предизвика импулс и посока на къде да е. Добре. И всъщност аз гледах само в началото, ако е дадена сцена, да поставам и за сцена за камерата. Mm-hmm. Горе-долу, с кромеца да си кажем откъде да мине. Имаше ли си заместник, който да бъде на твоето място? Да, по някой път. Седем души са играли Румена, да. Също така. Когато трябваше да режисирам, когато не можех да не режисирам аз. Да. Кога не можеш да режисираш ти? Кога е примерно, момента? Кога... Не, защото е странно ми, да. Еми, имаш едно много... Не искам да го казвам. Има моменти, които не може. Или примерно, ето, дам ти. А каскади, да кажеш. Не, каскади всички съм си ги направил, затова си взял боя и имам операция на терен. А кое е тогава? Примерно, Румена тича на хоризонта. Така. И аз, значи, трябва да ти до хоризонта и после се върна обратно на монитора. Да, технически, принципно, понякога ми се налагаше, но не винаги. Имаше 7 души, имаха моят костюм. Да. Но принцип, аз не го свалях. 2 месеца живях с потури. Да. Къде беше ли заснет? Най-вече около Жеравна и малко на Исихаските манастири над Шумен. Северно. Исихаските манастири, да. Но това да ходиш с цървули е мега турбо трудно. Защо? Ами защо те спарзалят и всички са с кубинки и с спортни обувки. Нали? То, терена е така. Аз принципно на терен се придвижвам само посредством тичане.
нали, за да става да се пести време. И това просто толкова пъти съм падала. По най-грозният съм е отворен начин. Просто на екипа бях станала... Да, но това е положението. Това заради цървули, че не мога постоянно да ги обувам сабун, когато да, да, и да. От сутрин цървули до... И вече след 2 месеца ги свалих тия цървули, човек, родих се. Да, иначе и другите дрехи са доста сложни, когато е горещо, пък те са едни такива истински автентични, те са вълнени. Боскащи. И... Да, с това се свиква. И с железата на кръста се свиква, нали, с оръжите, които също постоянно са ти. Да, това беше физически беше много трудно. Тренирах доста време преди това, за да влезна 2 месеца всеки ден. За да влезна в една физическа форма, за да мога да бъда адекватна. И пак си беше това. Но наистина режисьорски това с негледането на монитора беше най-големият учебник по доверие. И си позволих да мога да имам взаимоотношения с валката, с момчетата, учета. Иначе това другото е лъжа измама. За мен, но пробвай да не се гледаш на монитора. Ми, това са, нека да го определим като различни. Да, но като дойш на мой терен, ще видиш колко е приятно. Ако съм съвсем пък откровен, не ми е голям взор. Просто обичам да видя картинката, защото пък на мен ми някак си ми помага това. Може би искаш да режисираш всъщност. Ми не знам, да, имам да афинитет. Това... Аз те питам не случайно, защото предстои един филм, който трябва да снима, в който участвам за сега. Може да се откажа от този актьор и да си взема няма друг актьор. А кой е филма? Париж 18-та проект. Да, да, аз май го видях в... Да. На кого е? Дебют, мой дебют. Режисьорски. Затова те питам тези неща. Да. Сега, другото... другата, тази седмица в петък ще снимаме. Не, знаеш какво? Алек Алексиев ми каза, точно бяхме на терена, Алека, нали, играе да. В Воевода. И той ми каза, че на снимките с Кенет Брана, който играе режисира, знаеш, е имал най-добрия му приятел, един от най-добрите му приятели, който ме е acting coach, седи на монитора и му дава знак, за да не гледа той монитора. Да, трябва да имаш... доверен човека, човек. Който аз и то не просто човек, да е... Всеки може да се сети, може би, за такъв. Добре да е част и от процеса. Да, да, да. Е, той е част при мен от... е това, че тя беше и монтажист, тя вече го вижда и като, и като картина и това. Което също е удобно. Да. Добре. Какъв голям хладилник имате? Моля, как нямате? Заредени, готови, не знам. За кое говори? Нямам идея. Това, ако беше телевизионно време, Лене. Че се забави с поръчката, Кита. Аха. Вица, за гаволеца. Айде, че е Коледа да махнем опаковката на близалката на детето, казала майката. Готино. А ти пусна ли трейлера? Не. Защо? Сега ще го пусна, защото има коментари, като ги изпуснем. След това може ли да върнем? Може ли такова? Кито, така. Добър вечер. Времето. Приятни хора. Много хубав гост. Ще има ли нов филм, като Воевода? Беше добър филм. Благодаря. Сега ние всъщност сме се събрали, за да говорим за нейния филма нов майка, филм Майка, който излиза от този петък. 13 януари. Сега след малко ще пуснем и трейлър. Пусни го е сега, заради любим това турски въпрос. Сериал. Айде сега да го пуснем. Любим турски сериал имаш? Нямам. Все още може би. Аз ще слушам, ти не. Have you ever been angry at God? You're an artist. Any weird words every time you direct. Stop! Ами не мога да го направя. Happiness isn't something outside of us. It doesn't come with objects. A baby isn't an object, Leon. Аз бих си осиновила едно. Africa is so far away. It's only for a couple of days. Take all the children with you to Europe. You don't belong here. Елена, какво правиш? Не знам. I hate what this world does to her. Perhaps you should see what she has done to this one.
Children shouldn't belong to anyone. They are the heart of the world. Всъщност абсолютно нищо не се чува това, което сега си говорихме, но ние се скарахме така, че по-добре да не чувате тези неща. Той так... се скара с мен. Не е вярно това. Алекс почна да й крещи и аз я защитих и след това тя се нахвърли срещу мен и аз тогава избухнах и казах, че не е права така да ми говори. Общо взето. Целият филм е сниман в Кения. Не, това целият филм сниман в Кения. 8 дни сме снимали в Кения за 70 минути филмово време. А останалите 12 дни са в България. Но никой от Кения не е идвал тук. Това ми беше въпрос. Толкова ми беше трудно, що трябваше обвинително да ме гледаш и не знам какво и не знам какво. Драматизираш. И аз винаги подкрепям българското кино на голям екран. Така трябва. Благовест. Благодаря, харесвам. Благовест. Лов на древни хищници. Какво е това? Това е филма на Цецо Майката. Ама на какво общо има с... А, че може това е любим филм след това. Може би да. Заради това го е казал. Добър вечер. На всички пак ли на Оперничев гост се настроя? Натресахме. Да. Да, емо. На Оперничев водещ се натресохме също. Не, това не е вярно. Аз лично. Това не е вярно. Натресах на Оперничев водещ. А те страдат момчета. Та, водещ ли? Е вярно винаги. Да. Какво е това на десет, което се да покажа. Майка и сами месец чуди как да кръсти, пък тя във Фейсбук се кръсти от твоята кучка. Някаква шегичка пусна. А по какъв повод? Това е преди 22 минути. Какво сме говорили преди 22 минутни? Минутни. Какво мисли честно за Левски и Ботев? Не в футболните отбори. Моля ви се, хора. Така. Всичко се изказа по този повод. Лошо момиче. Така, тук продължаваме. Прекланям се. Елена Стойчев. Уоршип. Е, преклонение е уоршип. Елена, харесва ми това. Уоршип. Няма значение. Писмо на Америка на Иглика Трифонова, да, дълбок филм. Кристиан Таков беше и е пропуснатият шанс на България да стане нормална държава. Браво, кое е това, кой е този пич или мацка? Николай Рангелов. Браво, Николай Рангелов. Кой беше Кристиан Таков? Ще те пребия. Не, аз не знам кой е Кристиан Таков. Ще те пребия. Наистина не знам кой е Кристиан Таков. Кристиан Таков почина, беше... А това е този човек, юрист, с който си говорихме в Уголи. Който живота му е посветен на управлението на... шибаната правосъдна система в България и изобщо е, точно за него си говорихме с... на правото. Община... Да, точно с... Да, с да, да. Аз знам за него от няколко места. Да, той е бил доста талантлив адвокат. И мислител, и прекрасен преподавател, и така. Може да гледаш този филм, тук виж, кой ти светне. Този, за когото говориме. Майка. Ти тук ли си? Извинявай, тук ли си? Че... Моралът е доброто, може да го гледаш, да, казвам. Може. Тук не може, само може. За краставици. Нека и майка да гледам първо, пък да видим. Да. Само да кажа все пак за хората, че има прожекции на филма за Кристиан Таков в читалища, библиотеки, дори и той в заведения. По, абсолютно, и той по напълно възрожденски начин го разпространява. Готвира се. И има повече зрители, отколкото доста игрални филми напоследък. Стига вече с това. Що? Нека всеки си гледа каквото си иска. Има много зрители, предостатъчно, няма смисъл да ги сравняваме с игралното кино. По принцип имам право да кажа каквото си искам. Принципно имаш право, ти ми го точно каза, така. И сега ще го каза го, аз пък си казах моята да си гледна точка. Доволни ли сме всички? Данчо, ти доволен ли си? Не. Ето. В Стара Загора, какво? В Стара Загора.
А дали ще минава филма сигурно? Да, да, на 13 януари е в кината, цялата страна и в Стара Загора. И в Стара Загора. Само къде нямаше? Добрич. Добрич не са го поискали. Единственият град в България. 67 е средната продължителност. Има код Кито за 30% отстъпка от всяка пица Доминос тази вечер от 20 до 22 часа и 30 минути. Въобще не е странно завист към съгражданина, който е успял. Може би това имам предвид по повод Добрич. Вижте, Данчо, той би трябвало вече дори да е в Америка. Много верни фенове. Ако е имало проституция на Звездата на смъртта, горките войниците с тези униформи. Еми, те се махат те униформи, това го уточнихме с Алекс вече. Данчо е толкова интелигентен. Е, това искрено ме забавлява. Защо? Че езика на тялото ме се ми чущ език, който бъде. Е, това е седмия чущ език, който бъде Данчо. Езика на тялото. Е, това много ми хареса. Браво. Никито дори български ни бъде. Според мен това трябва... Това обаче трябва... Между другото, трябва това да го сложиш като... Сивито си. Не, не, като мемен велико е. Данчо е толкова интелигентен, че езика на тялото му е седми чужд език, който владее. Това е много готино! Ама това ще го сложи го като меме. Много е готино това. Добре. Наистина много ми харесва. Супер много ме кефи това. Мародери. Мародери. Благодаря ти, Моника. Благодаря ти, Дамиан. Джамбази не е точната дума. Пак ли ще го напиша за Кито? Кое? А, да, на Звездата на смъртта е имало. 1 700 000 военен персонал. Благодаря ти, Павлин, за това. 400 000 maintenance друиди, 250 000 civilians. 250 000 тая мръсна гатлея е унищожила. Associated contractors and catering staff. Въпрос, а това откъде идва като информация? Ние не сме видели е към филма. Няма значение, това си е към библията на филма. Те си подготвят всичко. Mm-hmm. Also, thousands of turbo lasers, iron cannons and laser cannons, person complement of 7 to 9000 TIE fighters, ауропетенси и така нататък. Но това е, Павлина, много ти благодаря за подкрепата. 250 000 цивилни са убити от този фашист Лея. Да, в момент не са цивилни. Civilians. Civilians пише. Ами ти кажеш, че тие са хората с белите не. Качулки. 1.7 million military personnel. О, добре. Ей, 400,000 maintenance друиди. Те не ни толкова интересуват. Все още няма движение срещу унижението за защита на друидите. Благодаря ти, Данчо. Имаме за сега само към животните, но към друидите не. И 250 000 цивилни. 250 000 цивилни в едната звезда. По две, защото тя унищожи мръсната гад. Две звезди, по 250, 500, половин милион човека унищожива тая луда, този изрод. Каква истина за живота ни казва майка и защо да гледаме филма? Много ми харесва този въпрос. Сега ти връщам за всичките потъпвани. Той ме бие! Елате да видите! Направи. Да, да, че обаче ме движи и бие. Виждат всички хора. Айде, след 5 години ще ме съдиш. Това е ние монитор. Ага, да. Разбрах. А, то не се вижда обаче. Не, вижда се. А, вижда се. Майка му стара. Дай сега да видим. Чакай, каква е истина за живота, бой. Ни казва така. Майка и защо да гледам филма? Ами, мисля, че си заслужава да гледате филма, защото и да гледаш филма, защото мисля, че е супер вдъхновяващо да видим как всеки един човек може да промени света, в който живеем. Между другото, това е в филма за Кристиан Тако. Всъщност, всеки има силата. Да, стига да вземе решение и да направи нещо различно от... Да се оплаква. Да, ама защо не? Защо така, се смееш? Той, не се смея, аз се смея, защото ми е много не, приятно. Не, защото това не е хумористично. Това е... Напротив, защо пък да не е хумористично? Не, ти го правиш да е такова. Истината е, че... Аз се заставам за това на 1000% и вярвам в това. Че е много вдъхновяващо да видиш как работи това. И това, което получих от зрителите от първите три града, където бяхме на турне. Варна, Бургас и Пловдив. Имаше хора, които излизаха и казваха, отлагам го 10 години, ще го направи. Казва, примерно, да, Дари да, Симеонова да. Едно. Имаше един мъж, който плака 10 минути,
Хълцик, не може да си каже името, преди да сподели нещо подобно. Имаше много младежи, имаше доста деца, родители с деца, примерно тинейджери. Това много интересна, разнообразна публика, която много трудно да хванеш разнообразна публика. Защото или филмът е по-тинейджерски, или е по, да речем, за по-зряла публика, или по-женски, или по-екшен, или не знам. А в случая интересното ми е, че такъв тип послание, като че ли говори на всеки, да. Да, абсолютно нормално. Стига да има сърце, не. Така е. Духа четворка. Ама те всички хора, аз пък вярвам, че всички хора имат сърца. И аз вярвам, че всички така, хора имат сърца. Абсолютно съм убеден в това. Естествено. Така. Да, но добре. Това е по повод защо да гледа филм или истина за живота ми? Дамиан Ривера. Харесва ми, че е колумбиец също. Моя оператор е колумбиец, by the way. Кой? Е Крум Родригес. Крум? Родригес ти. Да. Не, аз не знам. Питах само, може... Каспичан ли ти изглежда? Родригес си е даже току-що се върна в Колумбия. Какво му е Каспичан? Той сигурно... Просто няма майка колумбийци, само това... А майка му сигурно от Каспичан. Не знам да е майка му, но иска да кажа, че нищо му няма на Каспичан, просто не живеят колумбийци там. Напротив, ти не знаеш дали живеят или живеят. Искам да ми покажеш. Не знам. Еми да, защото тогава си толкова сигурна, че в Каспичан. Аз допускам, че могат и да живеят. Колумбийци живеят навсякъде. Светът е голям и колумбийци живеят навсякъде. О, Боже. Много хубав теза. Ей, вече мога да играя ранг тигри. Кито, браво. Кито, да ви подсетя за топ 5 филма. Аз си предупредих да си помисли, които да препоръча гостенката. Предупредих е ролица. Нали не бях гостен? Какво стана сега? Само смениш правилата. Гостът на нашата маса. Само смениш правилата. Е един гост, който мисли правилно. Кито, те колите взеха да се карат сами. А тази... Жеко, няма да участвам в тази лудост. Това е защитник на нея. А филма Майка, къде може да го гледаме, освен кино? Масово се забравя, че половин България няма кино на разположение. Много добър въпрос. Да. Това е тъжно, между другото, но имам отговор. Имам отговор за... Мариан. Мариан. Мариан, филма първо, всеки филм първо минава в кината. Наше ще мина във всички кина, както разбрахме без Добрич. Поне за сега. След което ще бъде разпространен в други те населени места, където го поискат, защото той има такава система, че може да го поискат от дистрибуторите и може да със сигурност ще мине с летните кина. Летните кина са Сашо мега и яко. Те са две-три фирми, които. Две-три фирми, са още няма да казвам кои са, но ще е най-якия. Как така най-якия? Еми, ще изберем най-якия. То а може всичките. Всички? Може между другото. Всеки филм минат с всички. Еми, може, не знам дали може. Може, разбира се. Аз добре, по-скоро може би зависи може. От. Да, но летните кина от опит. Е фантастично нещо. Има летни кина, които са в по няколко хиляди души. Имахме, че кой филм беше, не си спомням, Горна Оряховица, например. Видях снимки на, може би, площад или нещо такова, хората с столове, 2000 души. Да. Това възможно ли е то? Зала едно на НДК, 2000 души, това е супер яка платформа. Да. И новото нещо, то не е много ново, разбира се, автокината също. Лятото ще го разпространим абсолютно навсякъде, където не е имало кино. А може и където имало кино, но иска да излезе хората на Тиферич. Ами да. Да го гледат. Но много места нямат кина. За съжаление, но ние сме помислили за тях и ще помислим за тях. Тоест лятото. Благодаря. Еми, ако искаш, може и сега да опънем лятно кино на този сняг. Аз се питам и какво ще прави. За нейния филм, да, ама... тя си ми се... Как се нарича това? Да не използвам дърви. Давай нататък, чети там. Хората пишат, а ти се бавиш. Мислиш ли, че абсолютно всеки може да те замести, колкото и много любовници да имаш? Все пак не може да загубиш себе си. Гай Юлий Цезар, Варна, с удивител. Това го е казал. Гай Юлий Цезар, Варна. Го е казал това, явно. Добре. Поздравление и адмирации към госта. Воевода ми е любим филм. А това е Минчо, един наш приятел. Благодаря. Който е дърворезбър, между другото. Благодаря. Така. Тия машинки за пушене на пара пълзнаха из цяла България. Оф. И после COVID имало. Това е. Звук. Какво да. Има? Звука, оправихме го. Да, да. Няма звук, няма звук, няма звук, няма звук, няма звук, няма звук. А що няма?
имало звук? За малко нямаше звук. Просто да те проверя. Докато гледаш трейлера, беше успял. Да те проверя. Ама трейлера беше ли със звук? Да. Обещай ми. Просто изключвам. А, разбрах. Аз махнах звука, да не... Да, защото не спираш да говориш. Алекс започна да крещи отново. И хората да се чуват филми, да гледат трейлери, да гледат него и да слушат. Срам, момчето, как тука, обижда Данчо. Ох, какво гъдно го боли тук отзад. Еми да, ето видиш. Така, добре, че знам да чета по устата, Кито каза, моля ти с звука. Добре, оправихме го звукът, стига вече. И това са стари коментари, да кажеш. Това са между другото много коментари, човек. Много и той винаги е много назад, защото не знае как да ги чете. Добре, скрони, значи последните са езикът на тялото е измишлято и не харесва ми, защото това е... Така, и аз така си стоя нормално, не, че ми е удобно, а не че съм агресивен. А така. А защо казва, че езика на тялото е измишлятина? Защото Данчо лъжа с неговия език на тялото. Седми език, както каза Марин. Много ми хареса. Това го направи на мене. Добре, ти си прочета. Кито пак ли се опитва да търси готвачи. Айде, прочетахме истината каква е. Възможността да променим света е характеристика на всеки протагонист. От трейлера не разбрах с какво се бори Дария. Виж, интересна забележка. Харесва ми Дамиан като колумбиец и като най-вероятно враг, като враг на Кром Родригес, може би техните фамилии. Ривера и Родригес, само не ме прекъсвай, защото това е много важна информация. Ривера и Родригес са във война от много векове насам, двете фамилии колумбийски, и той може да му има зъб. Дай да видим как ще оправдаеш Кром. Не е Крум, тук те питат... Но тук е затрейлър, да. Не знам дали не става ясно, че героинята не може да има собствени деца. Може и по тази причина... И по тази причина... Не по тази причина, но докато се опитва да... да поправи това, започва да дава нещо, което може да направи за много други деца, които пък нямат родители, като работи с тях с изкуство. А и това не става ясно. Това, което е... То не трябва всичко да стане ясно от един трейлър. Трябва да има нещо и мъничко. Има тизър, който се занимаваше с тази теза. Все пак има... О, забравяме главата. Трейлър, има тизър първо, после трейлър и така нататък. Много съжалявам, че не е станало много ясно, но ми се надявам да усеща емоцията от това, което се случва вътре. Благодаря. Добре. Не съм колумбиец. Сой. Гибралтарено. Гибралтарено. Това е... Какво е? Гибралтар. Да. Така. Филм, от който говори на езика на сърцето. Да. Какво? Нищо. Просто се обръщам, за да... Видя реакция. Ми радвам. Те често плачат хора, като гледат Кито. Да. Ей, днеска е в много хубаво настроение, Мариан, хареса ми. Въпрос, ако си готвач на звездата на смъртта, то част ли си от тази звезда на смъртта и ако да, то защо да бъде пощадена една звезда на смъртта с всичките и принадлежащи? Е, стига де. Ако си готвач в София и София е агресор спрямо Плевен, както всъщност исторически е точно така. Не знам защо, но как виж какво нещо. Това означава, че всички софианци са лоши. Глупости. Или не може така да се мисли. Не съм съгласен с тази теза. Не съм колумбиец така. Гибралтарено ми харесва. Но пък има каспичанци, които са ходили в Колумбия и са се срещали няколко пъти. И са се връщали няколко пъти. Благодаря ти, Данчо. Аз още чакам на лятно кино с сърцето на машината Олеандъра, късата клечка и сега чалга на Даш. Ама, това, в кой град е, Мариане? Легализиране на снимане на порно и забрана на политиците. Айде, легализи. Крещението на Данчо и Лакримоза са ми най-любимите произведения. Мариан е в много хубаво настроение. Много приятни неща. Много ми харесват. Напомням, че има пица Доминос с 30% отстъпка, код Кито до 22.30. По-малко час. По-малко час. Виж как минало времето. Да. Приятно ли ти?
Не. Внимавай. Внимавай. Не, не, внимавай, какво ще кажеш. Алекс много се изнервя. Той много държи гости да се чувстват приятно. Но... Само Алекс. До агресията. Но Кито не държи не, мен, да се чувства. Не, това не ме притеснява, но Алекс много се дразни. Той ще не те притеснява, ако госта не се чувства. Да, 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 даже ми харесва. А в началото друго казваше. Така ли? Да. Какво съм казвам? Чувства като у дома си и да, да, да. Това няма нищо общо едното с другото. Ти може да се чувстваш у дома си и да се чувстваш зле. Ти у дома си винаги ли се чувстваш добре? Да. Е. Айде, моля ти. А ти не се ли чувстваш добре? И понякога може да си изневи човек. У дома си. Ми да. Може да се пореже на рендето, особено ако е мръсен рендачия, който рендосва краставици за таратор, каквато, слава Бога, не си ти, но при помисли и да си отреже малко от нокетия и от кожичката на месото на средния пръст и може да си изневи жестоко у дома си. Е, такива хора. Пък и много други неща. Данчо, ако ти дойде на гости, там можеш ли го си представиш? Да. Е, жалко. Така, скоро ще видиш ти готвач, имало ми е на Звездата на смъртта, то не остана. Пао Манов се закамва, той ще ми бъде... Аз ще му бъда гост на Манов в моя стрим. Ти? Защо? И Манов си купи билет от Англия. Чакай малко, той Манов? Какъв е? Българин. Да, но той има също такова предаване? Или не, той е IT. Иска си размените ролите. Той е фен на стрима. Той е фен на стрим. Иска се размени ролите. С него той супер много ни е помагал там за организирането на една игра, CS. Да. Ти не играеш ли и компютърни? Никога не съм играл на никога. Няма да за една игра. И сме гостоволни. Така. И живее в Англия. Да. И преди... Три дена. Няколко дни. Някой... Той... Не, първо аз се чуя кой предложил аз да гостувам на стрима си, защото... Всички са гостували. Само Алекс не, мръсното лайненце. Не се говори така пред хората. Ще се говори така. Плюс това сме на маса. Не, нищо. Още не сме почнали да ядем. Че не си ми гостувал, глупак с глупак. Ето. Много му е добре, спокойно. Така, давай нататък. Не знам какво ми показва с тези знаци. И Манов каза, и ти не си си гостувал на стрима. И след това на другия ден нещо не знам какво стана. Стана дума, че той може да ми бъде домакин. И той ще купи билет от Лондон да си дойде. И той ще ми задава въпроси. Аз сега на твоето място, той е тука. И почваме, сами се закамва, което лекичко ме дразни. Може и да не му отворим вратата. А той ще вземе билет и няма да отвори. Ти така правиш, така ли? Да, мога да го направя това. Ако много ме дразни, така ще го направя. И като държи гостите да се чувстват добре, сипете едно уиски фъстъчки, колечка, да запари една цигарка. Тя си пуши, не пуши цигари между другото. Пуши си... Не го рекламираме. Нещо си. Мене, това не ме притеснява. Не е ли? Не. Добре. В смисъл реклами му. Ето е звездата на смъртта. Къде? Сирените са от нея. Благодарим Георги Кочев, това Георги Кочев, Виктор Георг. Ти благодариш ли за звездите? Благодаря на всички. Просто тихо сега. Ето, това е сирената, когато Лея напада звездата на смъртта. Звезда. Защо толкова те кефи? Много ми харесва. Обича звуци на сирени, най-вече. Това безпокойство. Това, защото прилича малко и като на китове. Прилича. Аз много обичам звуците. Друме и с... Между другото, ако някой ни стане поддръжник, между ще чуеш китове. Възможно да е това, знаеш ли? Какво? Ами, но... Ако някой ни стане поддръжник, ще чуем китовете. Да, какво е това? Извинявам се. Така, извинявай. Ще ми обърна внимание на вас. А много е възможно да е комбиниран звук и да е всъщност свързан с китове. Той си е сирената на звездата. Да, да, ти сега го казваш, едно има звезда на смъртта. Нали всеки един звук в кино се прави от нещо? Не, там си карам. Именно! Този изглежда по този начин. Ама всъщност, звуците в киното, така. Се комбинират от някакви неща, за да изглеждат по някакъв начин. Пример, е пък в може Star да кажа един пример? Да. Ето, например, някой гледа ли Матрицата, защото само Star Wars гледате? Леко казано, да. Добре. Ето, примерно, помниш ли в първата Матрица, номер едно? Как, нали... Първата Матрица, номер едно. Не, тихо малко. Тихо малко, не ме покъсвай. Едно и също нещо за повторим два пъти. Нео както седи и му слагаха една боболечка, дето му влезна в това. Тя беше много гадна, чакай, нали? Чакай, дай да го уточним в кое. Тихо малко, бе, Кито. Тихо говори с Алекс. Това е много... Чуй!
И тя, нали, изглеждаше гадна, изглеждаше много гадна. Но тя не, ако само оставиш на картина, тя е бък, тя нищо не е. Звуците, които тя издава, са комбинирани от пукане на пръсти, звуци на чайки и такива неща, които не си спомням третото кое беше, но пукане на пръсти, примерно мен, като чуя пукане на пръсти, ми става такова. Внимавай. И всъщност, като комбинираш такива звуци, които изправят хората на пръсти, това създава физикалити и влочинг. Просто ти създава... Гледаш го... Гледаш го... In this Bulgarian stream, let's talk in Bulgarian, please. Гледането става на физическо, го преживяваш, защото използва звуци, което... паметът ти, не никога подсъзнание, паметът ти свързва с неприятни неща. Точно така, да. И за това казвам, че този Ио изобщо не е направен само от... Първо, няма звезда на смъртта. Синклиер, нещо друго, да. Няма, защото Лео унищожи две. За да може този индивид така да страда, то може би... Аз ще страдам, напротив, изпитвам неуфория. Очевидно може да е смесено със звук, който да има... животински, да има елемент на живо същество. Нека някой стане поддръжник и ще чуем нежните песни на Китове. Може ли се гугълне това, от какво направим звука? Защото те, миксерите понякога си издават тайните. Примерно това го знам от интервю на миксера на Матрицата. Двете коли на Питър Джексън, когато идват тия пълчищата от малките орки до стената. Орки, там е, звука е мастерпис. Пукали пукънки и после го забавили много и оттам и много гаден гъгне звук. Пукали пукънки в микрофон. Да. И после го забавили много. Много е готина тази професия. Да, защото използваш психологията на възприятието, защото ние за очите си запомняме някакви неща и те събуждат картини, чувства и усещания и когато го смесиш нещо... Един българин на Коливото от доста години, Даниил Лимитлес му е псевдонима, много помня точно фамилията. Той асемплира по не знам колко милиона звука на година, постоянно се разхожда с скъпа техника в себе си и из цял Нью Йорк и така прави звуци за... То саунд микс е мега яка професия и саунд дизайн там. И саунд дизайна също ни е... Велико е това. Да, този между другото, който ми беше саунд миксера на майка, между другото, той е звезда, хеви метал певец на една група, която се казва Ан из Окей. Ми, те са някакъв underground, не знам де, но като видях колко хиляди събира на турнето си, може би не чак толкова underground. И много интересни идеи, и мацката, която също ни правеше в Хърватия, е да смесват в... Примерно, да речем, имаш любовна сцена или желание за любовна сцена и като пуснеш, ако е в гора и като пуснеш на звук на чучулини, птички, които се мейтват, как се казва, които са в любовния период, които се викат, не трябва секс, бе, добре, този пък, значи, къде го намерихте? Къде го намери, бе, Алекс? Моля ти се, вържете така, го това, които имат зов, нали, за... То подсъзнателно ти действа за любов. За секс. И любов. За секс. И двете. Добре, ето виж, подсъзнателно въздейства по този начин. Те не са те изглеждат органични към средата, защото е гора и може да има птички. Да. Аз направих цял един спектакъл, театрален спектакъл е с зов на китове, които си викат половинката. А те са един такъв сюрреалистичен. Аз това си помисля, че има малко в този микс. Никой не иска може да ми стане поддържен. Не, имаме звук чудесен. Не, бе, ако нашия, някой ни стане чакай, спонсор... Алекс, би ли могъл, ако имаш 5 минути свободно време и телефон, мога ти дам мой, ако искаш. Да, и гугъл ни го този звук, дали пише от кво е, защото може да има животински елемент. Сирената на звездата. Много е приятно. 2 месеца сме правили звука. 3 на филма. И точно, знаеш кое е якото за звука? Че всъщност това е шорткът, нямам българска дума за това, шорткът към подсъзнанието на зрителя. Защото с предното си полукълбо ти разбираш текста и съзнателната информация. Така. Но всичко, което искаш да внедриш на зрителя като внушение, може да направиш през звука и е мега интересно супер, и яко. Кеф е това. Трябва да попаднеш обаче на добър саунд дизайнер. Е, да. Добре, че съм аз. Що? Къде знам? Похвалих се.
като саунд дизайн. А не мога да разбера защо. Никаква идея нямам защо. Добре, че Алекс да провери нещо да. Интересно. Да, доста задавам въпрос. Кой? Да. Се оказвам. Какви звуци са сетирали? Благодаря. Не за теб, Кито. Това не беше за мен. Кито Сорея, не за теб. Е, аз имам също Сорея, ти получих. А, не. Не си получихме чокопай, извинявам се. Леле. Просто като видя Сорея. Не стига, че взе пица, ами дори. Много обичам Сорея. Защо не си поръча? Това пак не беше за теб, Кито. Мога да ти го дам, айде. Благодаря. Ето, мисля, че вътре има лъжичка. Не, няма. Има на капачката. Трябва да има. А количка? Има. А ние сега, докато ядем, ще продължаваме ли си говорим? Да, това че сме на маса, то даже е задължително. Чакай сега. Сега. Иди от най-накрая коментарите, за да има връзка с това, което си говорили. Няма връзка с този номер. Мислиш ли? Като колега на София им предлагам да премонтираме трейлера. Ще го направим по-драматичен и завладяващ от теленовела по Телемунто. Дамиен. Миналата година ходих на лятно кино, пише, че дават филма Затворено през зимата, но така и не го пуснаха. Чувствам се някак измамен. Как Затворено през зимата? Така се казва филма. Не го знам. Звездата това е шегичка на киното, е пишел Затворено през зимата. Боже, какви сме за... Звездата на смъртта не я унищожиха, защото е лошо. Стигаме. А защо? Защо са унищожили и Звездата на смъртта? Костенката били дошла като гост в геймстрима. Първо ми обяснете кой е геймстрим. Еми, когато си играе игра. Ама тя е за апартамента за игри. Когато не играеш, ако не играеш игри. Много часове е една стратегическа игра, Dota 2. Имаме също ден, който играеме CS, Counter-Strike. Често това е вторник и е с гост. Ама вие и доиграете. Да, да. И ти? Това е основният човек, който си играе. Ама добре, хиляди години. Моля да се прибираме, никога моля, моля те, Кито. Ама добре, а тото трябва много да разбираш какво става вътре. Час е, да. Отделя много време. Демек, не искам да кажа, че аз не бих могла, защото няма как да го разбирам. Няма да го познавам. Той е цял свят, нали? Ами специално в Dota 2 трябва много да хлътнеш. Свят ли е? Свят. Не, свят е малко. Предмет. Тя е супер сцен по игра, като шах. В смисъл, че правилата са много простички, но комбинациите са безкрай. Начините да си постигнеш целите са много и трябва да си много комбинативен и бързо мислиш. Освен това трябва да играеш много отборно. Но... Отборно да се съобразяваш с други хора, да имате да, да си добър човек, да си отграш отборно, да не прекъсваш другите, да не им ядеш от сладолега. Няма как ти да дойде... Ти не знам как се справиш, аз няма как да се... Супер задаван въпрос е как са постигнати тези сега. А, има ли отговор? Има цял филм за... Ето, виж ли! ...с този звук, но ако трябва да скровам през целия филм в YouTube, ще е много трудно. Не, някакъв отговор да кажат от това. Да, обяснено от всичко. Като се почна от чувака до звука на... Ама звука... А конкретно на Звездата на смъртта казват ли от какво е? Не, да ми задавам въпрос. А, ето. Не ми имаш лова, аз го видях. Значи би не ми дал количката. Който иска да сподели пица, може да ползва 30% отстъпка. Код Кито до 22.30. До 22.30 мога да си поръчаш, нали така? Да. А не да си изял и да после изял и да кажеш как. Георги Гочев, мерси за подкрепата. Има рендета с приспособлени за захват на Резенчук. Окей? Добър вечер на всички. Павка, добър вечер. Няма звук, но за госта през цялото време Кито агресира и гостенката едва казва 2-3 думи. Съответно бива залята от нова порция краставици. Рендаджи, войници, агресия към някаква Леа, свобода за словото, но зорница няма да има. На Ренде може да се пореже само някой аматьор, дето е рязал цял живот краставици на купчета. Поздрави на двама и от Варна. Искам да поздравя отново зорница за силния филм. Докато го гледах, усетих как на няколко пъти ми се насълзих очите. Ами то не пише, то пише за самия звук, който показват Звездата на смъртта, че е комбинация от моторчето на неработещ филмов проектор и телевизионни смущения. Това пише специално сирената. За звука на самата Звезда на смъртта, няма за сирената. Докосва право в сърцето, филмът разкрива
Това е за майка ли е? Да, пред очите ни. О, това е зрител от Котонето. Варна. Страхотно. Пред очите ни един друг непознат за нас свят и ни дал урок по човечност. Много добра режисура и актьорска игра. Залата Варна стана на крака след края на прожекцията. Факт. Благодаря, Варна. Кажи им името на човека. Моля ти се, гледай. Отиваш пак на краставиците. Значи за предметите няма как да пикаш. Как се казва? Венцислава Нестор. А, Венцислава, благодаря ти. Георги Гочев, мерси за подкрепата. Аз съм с кози крак, няма да ми се опре някаква тълъшитена врата. Не е тълъшитена, тя е блиндирана врата. Тъкмо заради е такива като тебе, Манов. Сме си сложили специална врата от Германия. На здраве. Добре ли си? Да. Хапна ли? Не. Тези звуци са от горящи фада кубисти. Това са стенанията им. Това са братия... много забавно. Лачовски са едни от малкото добри жени режисьори. Това също е доста хумористично. Можем да направим колаборации и да разиграем CS на живо. Ръж апартамент, първо с ножки, после с пистолет и малко това ще робот. Ще си направим молотов, помислете какъв immersive experience за кито и зрители, наистина. Не беше много сърдита, че я спасиха от джаба и гръмна и втората звезда на смъртта. Верно е това. Чифтосът се казва. Кой? Секс, когато правят птичи. Ага, да, верно е това. Пряк път, не знам за какво е станало, но шорткът, пряк път. Пряк път. Пряк път. Пряк път, добре. Приема се. Ще се радвам на отговор. Кой прави целият подбор на екипа и как се случва процеса на откриване на всеки, който да пасне към цялата идея? Елена Стойчева. Много, много ми е важен този процес, Елена. За разлика от много други филми, ние си избираме всеки един от екипа, човек по човек, с интервюта, тъй като обикновено нещата, които правят, са малко извънредно сложни. И Войвода беше така и... И сега този филм, който снимахме в една изумително, дори не знам как да го река, среда в гетото Кибера, където ни охраняваха с автомати реално. Няма да дори да обяснявам защо. Трябва, ние не знаехме защо. Доста необичайна снимачна среда. Това не е за всеки човек. Просто няма как да дойдеш, да си свършиш работата, вземеш ни пари да си ходиш. Трябва да, ти е да си наясно защо е филма, защо го правиме, да ти пука за него. И тогава се получава този екип, този тип екипност, който няма овертайм или няма колко часа в Кения. Снимахме в всеки един момент, в който сме будни. Ние имахме само пари за 8 снимачни дни. Заради кинтите е това. Затова сме снимали в обедите почивки, снимали сме преди снимки, през след снимки и така. Даже много неща, които заснехме между другото в обедни почивки, то това направи финала на филма, сега няма да издавам повече, но това не може да стане с обикновен филмов екип, който ще отиде да ще каже, искам един час обяд. Не, че ги спираме хората, но то просто в един момент се получава ситуация, тръгваме да... Началото също от една такава обедна почивка се случи нещо изумително, което също заснехме. Тоест нещо като документализъм присъства в него. Да, но и не само документализъм. Дария беше в образ постоянно. Те децата и викаха Елена. Тя беше в образ и когато едни деца не са професионалисти и тя си взаимодейства с тях и нещо се случва и е обедно време, какво Крум ще отидеш, отиде да супата и второто и третото. Няма такова нещо. Крум взима камерата. Значи, че не харесвам колумбийците. Помагам с обективите, защото кенийското креотишо да яде там, яденето е религия. Те не може да ги спреш. Нали? Те си отиде да яде така, въпреки че супер точни пичове. Това, но нашия екип, който бяхме 8 човека, сме работили обсето нон-стоп. От тази гледна точка ни трябват хора, които могат да се споят така и да станат екип. Това важи за абсолютно всеки. Защото ако всички работят на 3000% и един люпи ценки зад... Кофтията.
зад фургона. Не е задължително просто край, но е много всички, на всички останали мотивацията им намалява. После да пада, факт. Да, затова не правиме компромис с никого, независимо дали е шофьор, дали е електричен бой. Mm-hmm. Се нарича какво? Кабелджия. Да, кабелджията. Да, или абсолютно всеки човек. И по тази причина малко или повече хората, с които снимаме, ни стават нещо като филмово семейство. Неизбежно. Нормално е. Да. И малко не обичаме да се разделяме с тях. Обикновено работиме с един и същи, въпреки че се случват и промени. Но да. В такъв тип среда може да отидеш само с отряд нинджи, което няма как да стане по просто един, как да кажа, кастинг за... Какво значи отряд нинджи? Защо? Еми, защото много от нас, включително и Дария като актриса, правеше дейности, които са не свойствени за актьори. Повечето актьори дори бих отказали да го правят. Тя е била и грип на Крум. Грип означава мъжът, който е по-мъж, по-як от оператора, който като тръгне някъде да ходи, го държи за едно такова нитки, като гащи, за да не падне, се пребие, той си държи окото на визиора. Специално Крумеца така снима. Но това, ако не носи железата, не, той ако снима от ръка, винаги е така. Да. Той трябва да го държи. Да, да. Носи железата, носи това. В повечето случаи, когато сме били в супер тесни пространства или в кола, обикновено аз и Дария асистирахме на Крум, защото сме тези два човека, които не могат да не са там, защото да. Не, тя трябва да бъде снимана, а трябва да ви го остава. И много случаи сме го държали или сме сменяли обектив. Така да е малко дълго направих отговора, но това имах предвид от нинджи. Не може да... да. Да онази актриса, която ще каже, извинете сега между дублите, ще отида в караваната, да, да попочина. Не, че е лошо. Актьора трябва да се... да има време за концентрация и това. Тя просто си я взимаше в неснимащото време, да, век нощем. Това имах предвид. Никой не се е оплакал, че прави пет неща. Супер. Много изчерпателен отговор. И малко да сменим за краставиците. Глухо. За краставиците много малко не сме говорили процента. Днеска, верно ли? Иначе повече ли? Глухо, немите знаци са най-спокойните хора. Така, Хичкок. Защо Хичкок преди ня смерти? Шоркът пред път. Онзи ден се разхождах по центъра и видях как две гарги пият кафе и се обясняват в любов. Така, птиците... птиците на Хичкок. Българският е толкова по-сложен и богат език от английският. Има си дума за всичко. Факт. Токи меси. Също до каква степен първата режисьорска идея в процеса на работа се трансформира до края на филма и как? Чакай сега. До каква степен първата режисьорска идея процеса на работа се трансформира до края на филма и как? Еми, много е интересно. Дълъг процес е един филм. Започва с една идея, после с сценаристката ми правени шарни картончета на моята тераса на една дъска, тогава беше лято. Тя се пренесе да живее у нас и спа в детската, защото никто нямаше. И общо взето в едни... А те картончета са различните сцени или какво? Различните линии, как се преплитат, за да го построиме. И след като построихме първата конструкция на историята, тогава поканихме Елена на същата тази тераса за един разговор, който продължи 4-5 часа. Изписаха една тетрадка и после от тетрадката видяхме тук, кое да вземеме от нея, кое да остане вече конструирано. Но нарочно ме ги държа да имаме предварителна конструкция за историята, защото е малко сложно, когато има жив човек или биографичен филм, да малко опасно, защото може да тръгнеш по едно, все едно е задължително всички неща, които са се случили, да станат без задължително това да е част от историята или от линията или от темата. Да. Така че така правихме в случая, но най-голямата промяна, честно казано, в процеса беше хора, когато сблъсъка с парния влак Африка и особено Кибера, което нищо не е такова, каквото човек може да си представи или да... нищо не е такова, каквото сме свикнали да приемаме като нормално. И от една страна, това беше първия
сблъсък с влака, от другата беше това, че всъщност разбрах колко нашите предубеждения и моите конкретно всъщност са мега тъпи. Предубеждения към средата, към това, че те съжалението ни, че са бедни, мръсно и така. И всъщност, примерно, имаше един от един човек от мафията, защото нас ни охраняваше там мафията. Там не влиза полицията в гетото. Стига, бе. Да. То, полицията мафията, на Найроби, която е вътре. Да, има три мафии, гетото е разделено на три. И тази, която е най-светлата, най-бялата, в която са снимани и други филми, като Констант Гарднер, да речем. Стига, бе. Вечния градинар, да. Това е нашата сервис компания, снимала този филм, снимала е Потапена на Вим Вендерс. Както и да е, този ужас, който ще видите, всъщност е най-раковска на кибер. Ние даже го наричахме раковски граф, ще нямат имена. И да се ориентираме, там всъщност повечето улици са толкова тясни, че не можеш да се разминеш между къщите, без да се отъркаш буквално в някого, в друг човек. И какво трябва да казвам? Да. За бялата мафия. Смисъл за мафията, която не, че иска да кажа за Питър. Какво ми каза? Питър беше един пич от... Охраната. То да, реално те ни охраняваха, но те са като мафия. Пак ти казвам, там казах ли го това, не знам, но полицията на Найроби дори не влиза в гетото, да. Защото те имат вътрешна организация и ако търсят да реша някой престъпник, я предават на нашите хора и те си го намират и им го предават на граница. Там не влиза полиция. Държавата. Стига, бе. Да, стига, бе. Държава, държава. Еми, да. Той във Франция има такива места. Няма значение. Такова няма никъде, според мен. Аз чух за там, забравих кой, как се казваш, квартал. Може би има в Бомбай или в някое, като четох Шантара, може би нещо подобно. За Масирия някой ни говореше. Но това са 2 милиона души. Е, там, да. А, няма междуто кражби, знаеш ли защо? Там къщите, ти ще ги видите във филма, те са една част са плетени, другите са плетени от кал. А другите са ламаринени, но няма врати, има черга. И също време са сателитни чинии, вътре има телевизия, това. И та черга, не се ще може да влезе някой. Няма кражба, защото ти, който и да вземе нещо, все някой ще го види, ще той е мръвуня. Да, да, да. А там кражба се наказва с горене в губи. Не, както горене в гуми. Да, смърт. Е, той е. Ама знаеш как изглежда? Та те води до смърт. Изправят го прав човека, нареждат гуми нагоре, да палят, да? И го палят. В Нигерия е същата. И това или един пък те убиват с мачета. Като го чуеш или го чуеш, то се чува също така. Като го видиш, ти си вероятно ти минават мислите за влизане тук. Не, че кражбите са свършени. Не, има други Нигерия, неща. Обаче... Не, в кибера няма кражби. Аз ти казах, те ги горят в гуми. И в Нигерия ги горят с гуми, пък си има кражби. В ситито е отвратително. Там буквално бял човек може да го съблекат до безгащи. Всичко. Просто е много безумно. Има места, където е много опасно. Да шофираш е много опасно. Лягат ти на пътя. Такова като амбуш. Да. Имам приятелка, която там през прозорците буквално с криги отварят и каквото имат. Ужас. Да. Като човека, нали, който е умрял на пътя, оживява веднага в момента, който спреш. Да. Ето това го правят междуто в техния студентски град. Нямам представа защо е там най-опасно. Студентите по принцип са кофти хора. Знам. Просто много объркани. Всички студенти много са кофти. Много объркани. Нормално е там. Не, аз ти казвам географски къде се случва. При студентите. Нормал. Да, но... Кой иска да кажа за Питър? Най-накрая се дава на думата. Наистина. Да. И те... Държавата им строи къщички, за да се изнесат, те искат да разбият гетото, да не е, то става се по-голямо. Но хората искат да живеят там, те не... чакай сега, че се обърках. Много неща разказвам едновременно. Да. Тази престъпност, която има в ситито, е няма в кибер. Обясних защо. Защото тези момчета доста добре се държат нещата. И... Където има мафия, има ред. Не знам точно. Не как, точно да, така не знам. Как точно го... И тук така беше. Този извод не мога да го... Просто се много сурови законите, става. Когато става въпрос е. За... За мафия. Кражби. Така. И... Само за Питър да, имаше за да много разбереш, че не се къщи. Шиговам. Имаше много къщи. Има приятел, само извиняй. Ми точно това сподели, че на времето, когато е имало
силни мафии, мафиотски групи в България, за наркотиците специално. Имало е много повече ясна дисциплина. Не съм съгласна с това. Докато сега всеки в нас е наркотици не. И това всъщност става безобразно трудно. Това с наркотици не знам, но мяс, така ли, че трябва да има някакво сериозно правосъдие, това е ясно. Бе, трябва да има мафия. Не съм съгласна. Така, и питаме Питер, който разбрахме, че има 11 къщи, които дава там под наем, има апартаменти в ситито и къща в провинцията в един голям ръ. Защо аджеба живееш тук в къща, колкото е по-малко та стая? И той ми каза, защо да не съм луд, София? Да живея в голям апартамент с голям хладилник, пълен със стара пакетирана в найлон храна, която да ям сам. Стига, бе. Стига, бе. Това ми каза шефа на... Казах ти кого. Да. Това е концепцията. Там всичко уширика. Уширика на суахили означава заедно. Там всичко случва на улицата. Те се хранат заедно. Готви се навънка. Да. Всичко танцува, е... Да. Играци, и ти виж какво криво огледало е това за европееца. Е, да. Да живее в голям апартамент с голям хладилник. Пълен с стара пакетирана в найлон храна, която да ям сам. Абсолютно безумие. Бах ти тъгата. Така е наистина. Това не, че не ни се е случило на всички, нали? Че ние живеем в този свят. За какво беше въпроса, не знам, но къде стигнахме тук? Как се трансформира идеята? Трансформира. Еми да. Че там и всичките тези неща, които малко или повече ни афектираха, както и работата с децата, които са... И работата с нещата от натура, които снимахме в Африка, фактически. Беше малко слалом. Тези от тях, които много харесвахме да бъдат във филма, да завиеме така драматургията около тях, че да може да станат органична част от цялото. Така че бая променя. Аз повече не съм променяла филма. Толкова откъде дойде, как, но най-много променяхме в Африка. По време на снимки, даже примерно един ден се получава нещо мега яко, което променя цяла една концепция или линия и ние трябва да се върнем 3 дена назад да преснемем нещо, което вече е съвсем друго, за да може това да го интегрираме вътре. И тия 8 дена бяха 8 по 8. Имаше сцена, която 3 пъти заснемах по 3 различни начин, защото вече идваше ново нещо, което... А пък това ви харесва? Ами да, изобщо не беше какво пише в този сценарий. Дай сега ела да си кажеш моето момче репликите и да си ходиш в караваната. Много хубаво е. Този рефлекс е важен. Абе, общо взето е, има в... Аз не разбирам от футбол, но мисля, че се наричат тия посредата на терена, как се казват? Халфи. Мисля, че всички бяхме като халфи. Топката ти идва от някъде и ти трябва да измислиш как да отиграеш и да отиде на някъде, така че да се капитализира в полза. Халфи ли се казва? Да, полузащитници халфове, да. Как ми дойде, халфове. Как ми дойде метафора от футбол, дето нищо не разбирам от футбол, но не, точно така се чувствахме. Малко като да тичеш с вързани очи. Как почна да яде без молитва към Данчо? Молитва към чак Данчо, чак му да разбира, Кито Дота. Кога съм казал, че разбирам от Дота? Кой е този? Дозорница, Кито са вас, приятели. Това с автоматите може и в Люлин да го изиграете. По-ефтино е, а и там самотни майки, колкото искаш. Да, Люлин го има този момент, между другото. Екип се прави от шурубоджанаци, а за мръсната работа чужди. Това е Джамбо, наш приятел от Перник. Той има крайни разбирания за света. Покани го в Перник на 12 да му обясна някои неща. Ето. На турнето. Това го правихме с билетите, нали? Аз съм писал, просто трябва... Ма те, виж, спечелите трябва да кажеш кой е град. Еми добре да изберем едно кино и го обявяваме и точка. Не, сам трябва да ми кажеш, за да им пишат директно. Да, да не забравим за тях. Добре, казваме им. И трябва да се запишеш имената им. Добре. За може те да като дойдат в киното да си ги кажат. Добре. Нещо такова. Синема си или може... Всъщност, как ти е по-удобно? Например, Парадайс ми е най-удобно, защото живее до него. Взимам билетите, слагам да ги на касата, аз ще ги купа и ще ги надпиша за познавалите верния отговор. Казваме ми Парадайс Мол. Да, 12-ти. Това е предпремиерния ден. 12-ти след 2-ти. Който е други ден? В четвъртък? Четвъртък, да. Отиват на касата да се вземат билетите, ще са на техния имена. Да не забравиш. Утре имам една... Да, няма да забравя. Запиши си. Ще си напиша, между другото, наистина.
Аз ако не си запиша, съм го забрал. Mm-hmm. От колко часа? Ами... Или да отидат от сутринта и когато е пожив? Не, да има една... Аз я видях преди малко, че има една от 20-30. Това е най-сигурният вариант, ако някой работи да са свършили работа. Mm-hmm. Според мен е най-безопасно. 20-30. Добре. Mm-hmm. Чакай сега да го напиша. Значи, 4 билета, 2 за в един плик, 2 в друг плик. Или както там е. Mm-hmm. Ако искаш, може имената да си запишеш ти. Може той да ти ги прати. Или да ти а ние на 12-ти сме на турне в Перник. Тоест, аз преди това сутринта ще съм ги купил, утре не мога. Но сутринта ще съм ги купил, ще съм ги оставила. И тоест, мен, да ги вземат в четвъртък, а не по-рано. В четвъртък, да мога да ги купя, да. Те, надявам се, и слушат в момента. Да, аз по-скоро се представям директно преди филма да отидат и те да си ги вземат. Да, най-добре. Да, и така за мен е най-точно. Но може да... И продиктуваш имената. Да, сега ще да ги имаш. Да, пиша. Да, ето пиша. Любо Киров е единия. А, Любо Киров, ма не е певеца. Не. А кой е той? Ми, аз не го познавам. Алекс каза, че го познава всъщност. Аз не, ти вие казахте, че... Алекс го познава. Да, добре. И другия е... Йоана Алексова. Браво, Йоана. Готови сте. Маркирам го в червено. Да, най-добре. Айде. Аз им написах и на двама. Те най-радо да слушат. Да. Много макет. Глеко ста тук до този ден, но ще се оправим. При мен е още по-зле, защото аз се записвам всякакви да. Неща. То вече ми е судоко цялата програма. Вече пирамидалата в 3D върви. И аз съм така. Нищо. Чул съм, че и Гълъбин Боевски вече не харесва колумбийци. Кога беше Гълъбин? Не знам. Ми беше щандиста, но не го хванаха с... Дамина Ривера казва, да, да, амбицирах да. Се, ще дублирам трейлера на испански с професионални актьори, завладеем нова аудитория. Mm-hmm. Това е готино. Благодаря. И запиш ти български въпрос. Кви кин ти излезе тоя филм? Харесва ми типични български. И кви кин ти излезе тоя филм? Трябва ли да говорим? Не. Не е задължително, но ако искаш, мога да споделиш бюджета. Ми, нормалните пари, които обикновено са българските филми, същите, които се снимат в София в трима души в апартамент, с много въображение успяха да ни стигнат. Също така имаме и копродуценти от Германия, от Хърватия, където, както се разбра, правихме звука. Той звука е един голям хърватски актьор. Да. Саунд дизайнерката е хърватка, миксера е и то режисьора единия са от Германия. Той миксер, който ти казах, че е хеви метал, звезда, Anis OK е групата му. Много готи бич. Така. Виж какви интелигентни неща ти говори жената, ти само се правиш, че разбираш и мляска, сега ще те оправ. Добре, малъв. Ама, че си нахален. Кито искам да питам нещо гостинката ти. Напихме се трима юнака и викат, Иво, ти си фирма G и ламята не може да те пипне. Бихто момчета ще ви пусна едно вино на Кито, дето ми прилича на тая сбирка. Нещо към... Така... Не го разбрах. Чакай сега, не, не е тук. Така, днеска 10-1. Жан Виденовата зима. За мен трябва да има мафия, защото държавата ни се... Напълни с джендери и лигвивци, така тази тема няма да я обсъждаме сега и само ние от бизнеса можем да изкараме тази държава тада. Най-добрият хаос е по-добър от най-лошия ред. Така. Та година халфи, а другата е елфи. Това е Джъмбо. Кой е този сладур? Това са двама различни хора. Ендент и Джъмбо. Дали по станалото традиция вече филмът ще бъде отдаден на Нетера? Единственият начин за българите в чужбина да гледаме кино на български. Ще се постараем да го отдадем на поне една, ако не и повече платформи. След киноразпространението. Общо взето, обикновено първо е... Киноразпространението, поради добрия навик на българина да се опитва да изпираства всичко, което не, не само. Преди киноразпространението всъщност е... Фестивалите. Ако ние има фестивал на живота, филма фестивалите. Ние бая обиколихме.
една година сигурно. Не, не, 5 месеца ние много бързо излизаме, защото не искам да бавим кината, но от кога стартирахме Златна роза края на септември и от тогава имаме още общо 7 фестивала. Да, в Индия бяхме в най-големия фестивал, един от най-големите в Азия, тоя категория. Открихме във Варшава, който също е категория Competition. Германия, Беларус, Хага, Холандия. Изпускам нещо. След това е кино разпространението. След това, ако имат договор с телевизия, телевизионна премиера. В БНТ ще пуснем. БНТ. И тогава отива. И тогава вече. Не, но между другото сега. Не пречи и преди БНТ да отиде в Нетера или HBO или. Ако е Pay-Per-View, мисля, че. Не, май няма такава зависимост. Това зависи от съпродуцента, в случая от телевизиите. Но доколкото знам, примерно за Жълт Олеандър, това, че ще излезе в HBO преди да има премиера в BTV, не пречи на BTV. Те просто пак си се возят. И май да, не знам нещо такова, не знам. Сигурите точно при малко случката, че сега Марти го има официална телевизионна излъчване на Олеандъра. Май че след това е какво е живе. Милъчката твърди, че не знае кога ще бъде пуснато по, HBO, по BTV, докато за HBO в Голоза долу се говори за Март. Така, забелязвам как във филмите на Зоница София има кадри с шевици. Това нарочно ми. Има ли нещо свързано с занаята на кинемарството? Интересен въпрос. Никога не ми се е случило, но обичам новите въпроси. Кинемарството нямаме никаква връзка. В новия ми филм също няма шевици. Но да. Може би то кадър с едно нещо много шаренко. Те не са български шевици, но... Кое? Еми имаше някакъв кадър в трейлера на един портрет на фона на... А, ма тя лежи, да, тя лежи просто на черга. Еми... Ама това е, защото такъв е декора. Еми ето, пак имаш какво значи ето, той е такъв декор тук, защо си напресиски килим? Айде си хапвай самолет. И не дай много да, така да ме поуслъгваш по този начин. Е, може ли добре, това да пробвам? Добре, имаме с килимарството. А какво е килимарство? Не знам, това са производителите на килими. Не се да. Смее, има такива хора, които произвеждат килими. Що ми, ми забраняваш да се смея? Не мога да разбера. Не, защото ти аз искам да си се смея, когато си пожелая. Но не ги ли сегрегираш така? Не ги сегрегирам никой. Не всички хора са стримари. Ама защо сегрегирам килимарството? Ей, да. Аз не съм срещу тях. Така може би не харесвам Данчо и до там. Но пък към хората с килими, производители, нямам абсолютно против. Нищо против. Добре, радвам се. Кито хапи и се спокои. Ядосите го. Така, демек минимална заплата на актьорите по новия закон. Както пожелахте. Много благодарим. Това е много вкусно. Е, това е това, което ти казах. Чокопай. Чокопай. Не знам защо се дърпаш. Наистина е велико това. Много е вкусно. Искаш ли не, да, не да, искам. Да се чупнеш малко? Не, само да го пробваш. Искаш ли да се дърпаш? Ужас! Давай, давай, Кито. Така. Хапвай си. Чакай сега. Искаш да Кито да ти чета, ако не можеш. Значи филма е излязъл 5-600 милиона лева, да така ли? Как така? Толкова много. Джимо се базика, защото... Базика се, бе. Но по каква логика? Нали питаха колко е излязъл филма? Аха. Ай, тя каза средно колкото един филм в България... Да, 500-600 милиона. 5-600 милиона, значи. Точно. Е глупости, кой е филм е 500 значи, милиона? Значи много над тя. Да, шегуват се. Как я... много над? Значи супер много над. Не мога да разберам. Откъде те е пари? Но я продайте един сапун да се измие от негативизма след стрима. Добре. Кой да се измие обаче? Тя кой? Може би аз. Но е случай, че ти не говори за тебе. С главата на Кито. Какво е това? Сапун. Хубаво. Наистина ли? Да. Мирише много, да, много, много добре. Знаеш, колко сме се старали. Защо сте го правили? Не отворен, не отворен. Да не го ли отваря? То трябва да се скъса, за да го пробвам помиш. Това няма да го продадем. А вие го продавате това? Мърч, който ние не рекламираме много-много. Изобщо, хора, това не е нормално. Да. И купува ли го някой? Не, ми, когато не го рекламираме, да. Кой би го купил това изобщо? Ненормални хора, негови фенове.
Майко мила, колко струва? Не, ефтин хит. Колко струва? 40 лева. 40 лева! Майко! Че той е по поръчка. Себестойността на този запон е 30. Какво, майко? Той има... Той е под... Не, ти виж какво ти можеш да правиш себестойност на сапун и... 30% печалба има. Но въпрос е, аз интересувам кой би го купил. Ми, наши върли фенове, които искат да ни подкрепят. Ките? Той е за подкрепа на стрима. Искаш ли да пуснеш видеото? Може. Кое видео? За сапун. За сапун. Защо? За да видиш тя не иска, очевидно. Не искам, не. Трейлър за сапуна. Оле, мале. Оле, мале. Не, ма това може да не е точно подкрепа, защото ти може да искаш, докато се миеш, да унищожаваш главата на Кито. Да, това да, всъщност си, може да има... Да има някакъв отмъстителен акт. Може ли една суфетка? Не ти задах. Ето, искаш ли моята? Не съм я ползвала, заповядай, да моето момче. Нещо друго за хапване имате ли? Че мисля, че не му е стигнало. Ние го скрихме, че ще го изнем не има. Въпрос от гаджет. Кой е най-добрият монтажист, когато София работи? Ами, трима на много най-добри съм работила. Единия е Сашето Етимов. Той почина, за съжаление, ми е светлина на душата му. Той беше наш общ приятел. Мога да го прости? С него, да. С него съм правила Мил от Марс и прогноза, а Воевода съм го правила с Виктория Радославова. Прогноза сме снимали за... Верно! Да, виждаш ли? Мале, това беше много давно. Да, това беше много давно. Как забравяме? Него Воевода правих с Виктория Радославова, както и доста сериали сме направили с нея. И Майка направих с нея и с Мартин Савов. И от тримата съм възхитена. Аз не и с Мартин Салф и от тримата съм възхитена. И от тримата монтажисти, които изброих, са ми любими. Сашето Етимов, Вики разбрах и Марто. Разбрах, сега те разбрах. Но трябваше да те питам, за да стане ясно. Да. Ама интересен е този въпрос за монтаж. Защо се интересуват за монтаж? Може си. Значи той е режисьор явно, а неговото гадже може да е монтажистка. А, разбирам. Бях на пресконференция на Златна Роза и там ви видях, Токи казва. Добре, и какво? Точка. Точка. То няма точка. Значи аз съм ви видяла. Тъй като дар не е стример, само се шляга пред камерата. И яде пред камерата. Всъщност шлягането свърши, сега е ряденето. Съжалявате ли, че филма на нея успял да се класира за Оскар? Ей, мислех, че ще ми се размина това. Този въпрос. Но Силвия не ти прости. Силвия обаче не ти прости. Силвия не ми прости. И ти зададе този въпрос. И... Не, няма да е честно, ако кажа, че не съм съжалявала. Но такива са правилата на хората. Си много важни минутите за дадените езици, както се оказа. Мерят ги с хронометър, което па не може да е точно, защото всеки мери различно нещо. И така влезнахме в този джаз. Да. Дай на Данчо, дай Данчо да ти чете, че поне той не срича. Факт. И не говори с пълна уста също. Да, но е грозен. Така. И аз се чудя, защо се го прави този сапун 3 години, а може да се снимат, няколко филма вместо това. Друго е да си измиеш краката с главата на Кито. Наистина. Ами да. Мариан Деска е в най-добрата си форма, аз такова нещо не съм очаквал. Ти си смиеш краката с главата. Не ми да. Ти как се чувстваш? Но супер. Ти го четеш това. Много приятно. Верно ли? Не ми да. След като сме направили сапун. Аз имам въпрос. Да. Кой измисли... Ние сме си представили не, много... Не, тихо сега. Ние сме си представили не много по-фрапантни неща. Тихо. Да си миеш краката с главата. Искам да си задам въпрос. Добре, най-накрая имам въпрос, да. И ти не спираш да говориш. Айде да чуем въпрос. Не стих си с пълно уста и продължаваш. Не съм с пълно уста, сега ще я напълни. Айде. Кой измисли идеята за този сапун? Ми не си спомням, заедно сме с тези. Не може да се... То винаги е някакъв процес. Чакай отразва. Сега, добре, Алекс е явно. А защо? Това беше една презентация с 10 различни варианта за мърч на Кито. Имаше и още по-интересно нещо, което може няма да го правим, затова да разкажем за него.
една гумена глава, която се пълни с течен сапун и като стискаш носа на кито тече сапуна. Даже и това имаше в тази презентация като идея и други такива неща. Демек супола е сапун. Да. Да. Също имаме и лицето на Данчо като подложка. Стоп! Стоп машина! И, да, а кой измисли това последното, да не го повтарям? Аре, измисли всичките идеи, просто... Кое е това последното? И каза го вече. Не внимаваш, яш си я питката там и... Това за сапуна ли? Това нето се изтискам. Да. Ти си забрал една презентация, бях направил със... Алекс се го измисли това. Ими дори глупости. Но всеки е подпорил някакви идеи. На какво си като го измислиш това смисъл? Какво правиш? Само на год. Глад и безсъни. Не, за сапуна не знам дали Алекс му даде идеята. За вас за сапунерката съм сигурен. Но обзето седнахме и всеки даде идея. Едното беше чорапи имахме с неговия лик. Не, с твоя и моя. А всъщност ти имаше... Ти е чорап, си ти е да, не, Андрея, имахме идея да има бельо, такова гащи с неговия лик. И те да са неговия лик да е на газа на гащите. Всеки такива... Ми, не продаваме неща. Аз си казах, че табелки за какво? Табелки с Волданчо. Да. Аз ми казвам, дайте най-стъркото нещо, което се продава, тениски, свитчер и всякакви такива неща. Те не искат. Гейто ли иска, потърси. Е това си планина от неща са мърч, което не сме, не сме продали. Мале хора, тук е фрашкано с непродадени глупости. Ще пусна. В едни красиви черни кутии. Да, кутиите са. Искате ли да им ги купите, за да са... Тайна и на запълна кутиите са. Чакай да махнем трах. Пълни с прах. Да. Ужас. Той специално той мърч основно с мене, което е пак най-голяма грешна. Това е моята. Ай-ай-ай. Кито, преди два часа... Хапна ли си моето момче? Не каза ли, че няма, че е много този пай и искаше да се го разделим, аз защото не съм го опитал даже. Той ще иска беше наполовина. Да, той ще иска учи, другия път да го питат, да му кажа пак, че е напълнял. Аз слушах, че сте си хапнали. Маша не ми каза, бе, глупак. Ми очаквах да... Схапнеш две парчета, да. Аз видях на половина, четири парчета съм. Не беше на половина, беше повече половина. Четири парчета съм ги взял. Зрителите ви да се карате такова и само се вижда как се карате. Да, ако искаш, може да пуснеш трейлера на сапуна. Може. Както се нарича видеото. Ти ще го видиш? Не съм сигурна. Зависи дали... Не, няма... Не е перверзия, да, това мало ти гарантира. Не съм сигурна. Не е перверзия, ти казвам. Трябва да го чуя. Айде, давай. Чакай. В Ютуб. Мелегантна рекламка си направихме. Си смотрел компютърка. Няма стара. Ето са крилната взеха и играх в момента. Зато имам интерима ръка, тога сам. Как беше търсенето, какво пиша? Кито, да се пум. Толкова е просто. Трудно се запомня, нали? Да, при него. Докъде си кита? Не те конфаза в Ютуб. Хей! Спирам миксера. Thank you.
Забавляваме се. Какво иска да каже автора? Хей! Забавляваме се си, както си искам. Аз не питам нищо. Сапун? Сапун? Аре, майко. Чак сега да видим какви коментари имаше, които да сме изпуснали. Ще коментарите, докато въднеш пак. Да. Ето, това е последния, дай му следващия. Така, да. Те не бързат твърде с продажбите, затова продават сапун, а не крем карамел. Верно е това. Аз ще си поръчам сапуна на бе човек. Ей така, за кеф, кефът ме стигват и съм дълчевист. And then, моля ти си. Дълчевист не бива. Преди малко включвам BTV и пак Кито в нещо с някакви наследници. А да, те сега го въртат, скъпи наследници. На мен ми е интересно стрима, забавляваме се цялото семейство, що да не платя някой лев. Еми да, къде не съм ги дал. То какви неща се мият със сапуната, едни кракари. Ами да, щях да го кажа, но добре е, че са избрали на Кито главата, а не други органи. Това е вярно. То ще е за едно малък. Еми да, реде с захват отгоре главата на Кито. Златно. Така, Зло Данчо за мен лично е топ мърч. Може да се го купиш? Ами да, имаме. Айде си пусна линк. Ако имате свободно пространство в мазето, купете мърча на Кито. Харесва ви това джамбо. Абе, шо върви нещо по YouTube? Не знам, харесваш, си искаш да се гледаш. Глупости. После не съм го спрял. Така, сега имаше реклама на Майка по БНТ. О, не изглежда зле. Супер. Това е другия трейлър. Тизър. Така. Този сапун може да е тест за алерген. Между другото е със супер качествени продукти. Имайте преди ти. Ръчно правен. Наша си е формулата. Платихме си за формулата. Лиценз, че... Всичко. Че няма друг в света. Еми, че е някаква съставка, която ние сме си създали. Да. Патент ли, не знам какво там. Имаше сумата документи. Да, да. Сумата и пари дадах. Да, поне направи както трябва. Поне направи. Не, как ние сме продали 5 сапуна. 6. Не сте избили формулата. Абсурд. Тя формулата. Формулата на този сапун, която сте платили. Е към примерно 500 лева. Надали сме минали 500. Да, да. Микито, продали сме към 200 на сапуна. 20. 20 по 40. 20 по 40. Е, не сме избили дори формулата на сапун. Лека нощ. Кашончета. Изключителна идея. А кашона, опаковката, тя е хубава. Опаковката е хубава. Е тя, ние ги сглобявахме заедно, защото те дойдоха. Тук цяла нощ сглобявахме на те, които и се подписах на 100. На 100 които и съм се подписвал на те, които са с Данчо. Защото мамата си трака. Но това е само формулата на сапун. Отделно имаш още нещо, което трябваше да се плати за нещо за сапун. Е дизайн. Не говори изобщо за това. Нещо към държавата нещо си се плащаше. Кълъпа, това е скулптура. 3D ни го подариха. Там беше супер. 3D-то ни го подариха. Визуално след това ни подариха първото кълъпче, което... Не, формичката, която направиха, ни я подариха и нея. 3D-то. Аз ходих някъде в едно студио до... На Чернивър. Точно така. Но, после. Гумени формички, не знам колко. Лена на сапун. Първа неуспешна, втора неуспешна. Сума ти пари се давах. И защо толкова и над това да стане? Ми за да стане хубав пък продукт. Меценатство. Меценатство. Ние и фанелки да почнем да продаваме като мърч. За нас е важно да са готини и да са качествени фанелки. Иначе пък защо го правиш? Нямам представа, ако мен ме питаш. Не, виж, мърча под някаква форма е средство за субсидиране на нещо, което има този мърч. Аз така го разбирам. Да. То не е да си купиш, защото много ще го ползваш, а по-скоро
е вид подкреп. Както за звездичките и тези. Апелираш към феновете ти да купят останалите кутийки с сапун и от скръп. Останалите 80% от продукти. Като се замъчнят, им стане тъжно. Като умра един ден. Не, бе, слушай. Като умра един ден. Стане тъжно за всичките тия пари, които си дал и подписи. Да, да, така и такова. Малко да има съчувствие към тебе. Именно. Малко едни сапуни има да... Така, сега имаш така. Това се поможе да така. То затова си е с това божествено тяло от 4 парчета сам. Манов няма да те пусна да влезеш. Те ще дойде от лога или няма да го пусна да влезе. Има убило. Ще говори така, че не се чуваш много. Аз чакам мърче, свичер и тениска. Един ден. Кусик. Ей, Боби, как го няма този скромно младеж. Боби беше в това клипче, така един наш приятел. Но човек, аз се прибирам от офиса и ще падна от стола да се смея с този стрим. Това е, разочароваме. Това е. Кой? Разтоварваме. Има ли холивудски? Моля ви се, свикнал... ако може да му асистира на момчета. Асистирайте му на момчето. Има ли холивудски филм, на който София би искала да направи ремейк? Много са от старите. Кой? Ами, айде де, чакай малко сега. О, човек, всички на Били Уайлдър са гениални. Всичко, просто това е толкова съвършена драматургия, не знам, да ги избирам ли всички. Избери този, който, ако сега имаш бюджет и ти предоставят, кой пръв ще заснемеш? Кой пръв? Ми, често казвам, правим се комедия. Така. Най-накрая, ами, не знам. Много са, много са. Аз обожавам, някой го предпочитат горещо, и Апартамента, и Сънсет Булевард. И кой от тях ще за... Пак... Е! Явно не чуваш няколко... въпроса. Не, а защо пак имаш пари само за един? Защото аз сега, ето, там че наследява, защото неговите родители са свръхбогати в Люксембург и наследява замъка си в Люксембург и казва, не, аз ще го продам и ще дам пари на София да се снима сега, каквото да пожелая. Но не, но един филм. Просто кажи му един от трите филма и да те оставя на мена. Ките няма ли малко смукачка за турките, които оставяш. Стига, бе. Пълно скръци в този кабинет. Съвсем не стига. Аз съм доктор, а това е кабинет. Някой го предпочитат горещо. Чули най-накрая отговор от всичките други неща, които говориш. Беше сложно. Ми, да, сложно е между другото. Когато се налага да се замислиш, е сложно. Ами да. И така ще изпуснеш. Някой ще ти предложи. Замъка си в Люксембург. Ай, той ще каже, не, свърши. Това беше. Предложението. Не мога да говоря без да спирам, човек. А сега поне си имаш... Сега си готова за този въпрос. Веднага имаш отговор. Благодаря ти, че ме подготви. Ако ти дам пари... Чувствам се подготвена. Ако ти дам пари и ти веднага ще го прекъснеш, да! Някой го предпочита говориш. Ето, веднага. Благодаря ти, Кито. Къде те срещнах, човек? Ето, между другото му помисли 3. За 10% 10? От парите. Да, да. Да, това за производство сапуни ли отива? Не, това ще отира за някакви си други неща. А. Ние ще си решим. Това си моя работа. Какво направихте с джумерките от сапон? Какво е джумерка? И си имаме ню-ню прахосмокач. Не е нещо остатъчен материал. Алекс, какво е джумерка от сапона? Според мен е нещо, което е остатъчен материал. Изядох ми. Давай, следващо. Сапон ергономичен ли е? Ергономичен? Да, да, много удобно. Не става да пуснеш рекламата на улицата за Доминос. Mm-hmm. Имаше такава, ти не я помниш, направихме една реклама. Да. А, спомням си я, да. Те сега да ви кажа, парите не са толкова важни, казвам го като царят в жълто. Не си плащаш за фейк, а за качество. Прочетахме всички коментари, аз много обичам. Защото хора, някой се, някой се е построил да пише нещо. Ето, кац наново! Сапуна се прави от мас. Джумерката май беше месото, което остава. Ох, това е доста... Не, този не знам да ли имам мас. Да, ще далеч не е. Да, ще е по съвсем друга система. Дай да видя... Дай си сапуна да видя от какво е направен. Няма сапуна, че е глицеринов. Тя ти го обясни тогава много ясно. Добре, дай да видим съдържание. Много ясно ти го обяснила. Да. Защото ти обясняваше много дълго и широко как по психика си веган, иначе вегетарианец. Ка. Състав. Я, каква е тази теория? Зехтин. Не потребява продукти, които има. Кокосово масло. Кокосово масло. И чакаме нашия апел. Содиум хидроксид. Вода.
слънчогледово масло, масло от карите, какаово масло. По-бавно можеш ли четеш? Масло, черен восък, не, защото има на латински и след това на скопче. Е, искаш как ти си ги превеждаш бергамот, латински? Да. Пачули, нещо друго и е кананга. Докато го прочетеш, дъщеря ти се дипломира. Докато ги подавам всички сапуни. Малкото ми сладко момченце. Той се списа с един сапун всяка вечер. Така. От гоблена си с неговия лик. Джумерка е нещо като лютива чушка, но не е лютиво. Как така? Не, това не е така. Джумерката е като колиш прасето, вземаш маста и печеш. Аха. Аз тенски ви казах 20 пъти. Христо, моля ти се, не се натрапвай. Моля ти се, не се натрапвай. Че можем да направим без проблем. Сега пак можем да направим. Айде, виждам си въпрос за мене. Ако София трябва да избере измежду сценарист и оператор, печели ли Оскар, за следващия си филм, кой от двамата ще избере? Е, сценарист веднага. Много са им добри сценаристите. Много са опитни, много са интересни. Освен това, оператора много-много, този с който работя, ми хич не ми се сменя. Абе, Крум би го сменил. Той е колумбиец. Всички мразим колумбийци тук. Аз не бих. С него бих влезла във всяка бой. И аз се оправите, Христо ни изостави нехалната му че. Не, стой бе, Христо, дай да направим 2-3 тениски. Да, а това е фена на тениските. Да, той иска да прави класическия мърч. Да. Така. Супер! 22:46. Какво значи това? Часа. Тихме ли си? Кито те гониш, искаш ли? Искаш да оставаш. Не, не, стой, бе. Може един геогесер на бързо, Кити? Тогава... Искаш ли? Какво? Може една игра да програма на една игра, която не изисква никакви игрови способности. И може да отидем в Кения. Кения. Това ще я предложа. Как така? И ти нищо не правиш, той Кито го прави реално. Google Maps използва ли се? Google Street View. Да, аз изглеждам много не... Да, реално... Не дигитален човек, пак! Ето така ви Google говорят. Тази игра използва Google Street View и ти пуска някъде в... Виждала съм го някъде, да. И трябва да познаеш къде си. Може да направим... Добре. Айде. Дори няма да спираме стрима. Но така никой няма не гледа, пък ще се спрява доста повече хора, ако го спрем. Кое да спрем? Ама айде пък мога пък една цигарка да изпуша. Не, чакай, искам да го направим това. Сега ще спрем този стрим и ще пуснем следващия, който си е свързан и си е нов 4 часа и към 3-3,5. Моля! Не! Не, бе, ще поиграме 30 минути. Как 30 минути? 20-30 минутки ще поиграме. 20-30 минути. Сега, от сега... Да, много ли ти? Добре, айде. Ама той започваш, трябва да го завършиш. Джуменка, колкото искаш играеш. Добре, за 10 минути го спрашвам. Сценарист Люк Бесон ще ти прилича. Ако трябва да избере роля за Кито, какъв следур ще го сложи да играе. Таксиджия е тривиално, вече не става, наистина. Така, направих... Между другото, ако мога да отговоря на въпроса, Кито може да изиграе почти всичко. Ме ми харесваш като актьор нашия. Между другото, какво клатиш глава малко? Не, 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 но... Абсолютно съм съгласен. Само да ти кажа нещо. Да. Че много си ми интересен в драматична роля. Не само да се правиш на моя момент. Естествено. Защото това ти се отдава прекрасно. Не, да, аз много обичам драматичната. Но според мен, аз не обичам комедии, не знам защо. Ако е драматично последно, преди колко десетки години не е верно, не, скоро имаше драматична роля, сега не мога да се сетя. А сега не мога да се сетя. Тя първо, скоро, тя е скоро първо, не първо на лъчката филма не е комедия. Е, черна комедия, аз съм го. Така се води, има... Черна комедия, дай драматична роля. Не. Драматична роля. Филма на лъчката не е комедия. Аз ли ти обясня, кой е драматична роля? Добре, не е комедия, но персонажа драматична роля ми на... дай. На моя персонаж изобщо не е комедиен, те зато много хора се изнервят. Защото те очакват да е комедия, а всъщност не е комедия това. Да, но то да, повече отива към трилър, отколкото към комедия. Окей, драматична. Знаеш какво значи? Очакваме да излезе. Единственият супер позитивен персонаж, който си имал през живота си, е Слава. Преди колко? 5 години? Не знам кога излезе Слава. Гърчим. Но там е наистина персонаж, който няма нищо лошо, не мога да кажа. Той беше толкова готин пич. Той толкова искаше да послужи на жена си, на всички. Може да е малко топичко. Така че в Слава.
Сега по-скорошни... Драматичен там, това може ли да го кажем, че ти беше драматичен персонаж? Еми, пак е драматичен персонаж. Той не е страдал, не е нещо има, не е да, нещо такова, нещо, но все пак не е комедия. Истински драматичен, с обрати, с тяга. Сега очакваме искам на Мутафа един филм. Ама наистина искам да го направя. Аз също искам да не е нито добър, нито лош, да прави гадни неща, след това готини неща. И това е мечта. Да има промяна в фактите си, персонажа, да тръгнат някъде да си не другаде. Абсолютно. Да не е много типажен. Ами да. За да имаме време за игричката, да. Сега точно да спрем в този момент. Да, кето, да. Веднага. Добре. И 10 минути игра. Ако искаш да прочетеш и 10 000 коментара в TikTok, защото там са много... Няма как. Аз в TikTok не... Пичаме, благодарим, че гледате. Просто не мога да обръщам внимание и на коментари. В TikTok. В TikTok. В Facebook основно гледам. Благодарим за гифтовете. Сега. И в TikTok. Спираме този стрим и след 10 минутки, след като си попуша и тя си заеде сладоледа, за да не го изхвърляме във врата й, както правим с децата си. Хапва си тя сладоледа, аз изпушвам една цигарка, за да не ми изхвърлят пък на мен във врата цигарката. По-бавно можеш ли да говориш? Айде, дали спираш стрима, айде, побързай! Аз съм да спъл. А, пет филма! Кажи пет филма. Това е много важно, наистина. Тя преди малко изброих сън за Балева. Не, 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 аз изброих Били Уайлдър всичко, но принципно да кажем... Пет филма според теб, които са важни да се изгледат. Ето всички, много повече от пет са, но да кажем... Пет филма, според които ти, според теб, които са твърде важни да се изгледат. И би казала, гледайте тези филми, те са много важни за... Добре, чай се сам по-рус някой стартъп. Ето, спочваме с комедията. Някой го предпочита горещо. Видя ли, подготвена съм. Да. Бе. Чакай, чакай сега, първо. Бавно пише. Значи ти бавно говориш, защото по-бавно пишеш. Така. Така. Лоренс Арабски. Нещо мега различно. Две серии, 6 часа филм или 5 и колко е. Игрален филм, кинофилм, така стар. И двете части пишем. Е, как не? Първа и втора част. Така. Ма това се брои за един филм. Да, за това го пиша. Добре. Така. Един супер, сравнително по-нов, Мустанг, френско-турски. Ами я... Понеже има американски, трябва да е френския. Мустанг. Само ми кажи Мустанг. Дай тогава режисьор или нещо, което за да се намери точно филм. Да. РГВС. Чакай само да се сетя как беше точно името. Добре. Така. Може ли някой да го проверява? Жена Тодоров, да, така е интересно. Докато аз мисля за следващия, че не мога и двете едновременно. Кое трябва да проверим? Мустанг филм, Франция. Даже тук ще излезе. РГВС, мисля, че се казваше мацката. Денис Ергювен. Денис Ергювен, мега яка мацка. Денис Ергювен. Супер силен филм за свободата. За пет сестри. А Лоренс Арабски има ли друга екранизация? Не бе, как ще има друга екранизация? Няма това смисъл да слагаме. Дейвид Лин всичко. Били Уайлдър всичко, но представителна извадка на Дейвид Лин Лоренс Арабски. На представителна извадка на Били Уайлдър. Ма, пиши режисьорите или не искаш? Добре. Намерихме ги, нали? Няма нужда. Да. Али иска? Не. Алекс? Моля? Има ли нужда да пиша режисьорите? Не. Така, четири. Ама това защо ме питаш? С какво ще ги правите после? Правим едно постче. И твоите филми, които ти съветваш, може да ти покажа как изглежда. Аз тогава искам последно да е майка. Ето. Петия. Добре, има това. Защото аз не знам за какво го правите. Искам. Сега ще покажа. Мен си ми, мен ми харесва. Дай, Дан, ще се покази. Така, и чак сега искам четвъртия да иска и ме измисля. Левиатан. Я, за втори път. Какво значи за втори път? Даже за трети път се появява Левиатан. Трети път го предлага, трети гост го предлага. Да, бе. Да. Това означава, че трябва да гледа всеки задължително. Е, много ясно. Примерно. Ето, то подмина. Е, те са петте филма. Това...
Ей, Акира Куросава бих казала някой, ама не мога свърши, Пет, край свърши, добре. Пет майка, нали така? Майка искам да е петия, да. Добре. А? Идиотски триъгълник е мега як също, да. Там мненията са така и така, да, нищо по средата. Да. Дай надолу. Кой е? Как се? За кое? За идиотски? Не, дай върни, върни. Аз в Индия го гледах. Се, много не, як, няма. Много е як, трябва да го гледате. Това е такава ирония. Гледате ли не, го? Не, дай да видим другите Рубеносово предложения. Да. Момент. Тук видяхте ли ги? Да, бе, видях ги. Добре. Те хората в момента не ги виждат, но... Да. Добре. Окей, разбрахме за какво е. Но не, Левиатан, кой даде бе, че ми стане любопитно? Момент. Левиатан трябва да е някой, който може би гледа руско кино. Ето го. Пепи Тодоров, директор на Национален филмов център. И още някой даде Левиатан. И Виктор, ако не се върши. Не, Виктор не е. Ето го Левиатан. Драго Шолев. Драго, да. Андрей Звегинцев. Супер. Ма той да... повече е дал! Не, защо? Едно, две, три, четири, пет, шести! Добре, искаш ли ти? Искам шести! Айде да видим няма шести! Няма да има равенство! Но шести ще е майка. Не! Не така. Шести я не ме одрави! Чакай! Не, пети го ставя майка. Така, добре. Добре, де, искам сега обаче шести. Айде шести. Да е сериал. Нищо, че не може. Напротив. Той Виктор сложи серия, не значи, сам, значи, документални ми филми като, на Netflix. А защо не ми го каза като условие? Ми, ти си кажи, той Виктор две предложения на Netflix сложи. Момент сега, че... Само се ще те помоля на фунията. Чакай малко. A Big Little Lies. Как извиня? Големи малки лъжи. Написа ли си домашното? Да. Ще ходиш ли да правиш нещо? Отивам да пуш. Да пуши или да папкаш? Лъжу написах заради теб. Да папкаш или да пушиш? Питам. Да много разчита. Чуваш ли какво те питат гостите? Да пушиш или да папкаш? Отивам да папкам и да пуша. Айде! След малко ма трябва да си връщам. Ходим по някакво след малко време, се връщаме. Ще играем за 10 минути. Не повече от 4 часа. И тръгваме. Какво толкова? Има прожекции утре. Тикток, я кажете, искате ли след малко да гледате и играта? Вечерта в 8 имаш прожекция. Я стига вече. 6:30. Вечерта. Пред това добре, има трилион неща. Чао, натискай копчето и марш.